Смолян, Родопите, България на Азов му се струваше, че те са се издигнали високо над населението. В мир, на някое отдалечено и тайно място. Струва си да направите всичко само една стъпка и те ще изчезнат в планинското дефиле и никога няма да се върнат на хората. Тишината ги окръжи. Старецът се обърна през рамо, погледнах навън тревожно. Знаеше със сигурност, че никой не стои зад тях. Не шпионирах, но не можех да разклатя усещането, че са зад тях. Уверете се, че във всеки един момент те могат да бъдат в опасност. Лунната светлина се отразява по пътищата на грубите развалини. Затворени магазини и кафенета с завеси бяха скрити в сенките. Древните сгради са израснали от изсечен камък. Засилване с вера и света на площада, Азов мислеше, че не само основата на града е издълбана от камък, но в стените на всяка сграда имаше ивици, напомнящи на майчината порода. Гледайки с погледа на Смолян, той видя клисури и долини, спускащи се надолу. Всяка нова дълбочина беше като платно, което абсорбираше мастилото. Нощ. Те преминаха през лабиринт от извити улици. Веднъж задънена улица, Азов спря, огледа се и се обърна назад. Той случайно посети къщата на Вълко, но през деня, на дневна светлина и объркващото преплитане на улиците подведе стареца. Обаче той бързо се поправи. Хайде, каза той, спирайки рязко пред много висока и тясна черна врата в средата на развалена измазана издигане. Триетажната къща е била наред с други сгради. Улица прозорците бяха покрити с сини штори. Азов взе бронза в ръката си чук и удари метален лист. Назовете себе си. Познат глас извади учения от преклонението му. Гледам, той забеляза белокос мъж с очила, облечен, колко може да се съди отдалеч, в камуфлажно яке. В ръката му един мъж държал пистолет. Между другото, какво, по дяволите, правиш на вратата ми наполовина? Четвъртата нощ. Доктор Вълко, отговори Азов със спокоен тон, сте загрижени за Христо Азов от ангелологичния аванпост на острова Сейнт Джон. Простете ни щедро, че дойдохме. Не навреме и без предупреждение, но трябва да поговорим с вас по неотложни въпроси. Рафаел Вълко се присви, опитвайки се да види лицата на всички. Настоящ. Когато най-накрая видя Азов, той ясно се отдръпна. Приятелю, какво правиш тук? За нас ще бъде по-добре да говорим за това в къщата, отговори Азов. Поглеждайки през рамо към черната котка, която изтичаше от сенките. Очаквах да те видя отново, каза той. Вълко. Но се надявах да получа някакво предупреждение от вас, писмо или поне бележка, предадена чрез някого. Неразумно да дойда при мен толкова внезапно. Рискуваш нещо повече от твоята. Животът, но и моят. Спускайки пистолета си, той каза, влезте, по-добре слезте от улицата. Не можете да познаете кой или какво тук може да ви държи под око. След Вълкота влязоха в тясна, каменна павирана коридор. Изследователят спря, вдигна клапана на желязото врати и доведе гостите до просторна цъфтяща градина. Дворът беше точно обратното на тясна алея. Голямо пространство. Е облицувана с фенери и заобиколена от високи каменни стени, защита на градината от външния свят. Ако Азов не е бил преди в къщата на Вълко, той никога не би могъл да отгадне съществуването навътре в такъв красив двор. Зеленината растеше навсякъде. Близък стените са облицовани с разклоняващи се овощни дървета, цветя от всякакъв вид и цветовете бяха ароматни в глинените саксии, лузя плетени решетките, антени, навити под бледата лунна светлина. Аромат на гърдения, рози и лавандула изпълват въздуха. В центъра на градинския гуркал камък фонтан, и тъй като те се движат все по-дълбоко и по-дълбоко в този ароматен цветен рай, Фазов започна да се завръща лекота на ума. Тук, в разгара на необичайно буйна растителност, чувстваше се като у дома си. Дори от разстояние, старецът отгатнал растенията в оранжерия. Сграда в далечния край на двора. Стъкло, затворено в желязо рамка, издигане, увеличаване, достранен викториански. Купол. Конструкцията се извисява към небето с фасетирани панели. Кристално пенливо под нощното небе. За изненада на Азов, зад оранжерията имаше слънчеви панели, насочени на юг. Вътре в сградата трептеше размити светлини, сякаш там, във влажен въздух, мъгла се върти. Когато се приближиха, мъжът видял листата, притиснати към стъклото, и неволно спомни си хилядите семена, които беше събрал и съхранил. Остров Сен Иван и неговата работа, всичко сега изглеждаше невероятно далеч. Вълко отключи вратата към оранжерията и всички влязоха вътре. Студен планинският въздух се превърна във влажен, пълен с флорални аромати мираж. Ултравиолетовите лампи блестяха над главите си. Тихо генератор, захранван със слънчева енергия, вдига шум. Всички видове флора цъфтят на масите. От голяма керамика. Цяла гора от овощни растения се разрасна. Азов спря да погледне дървото и да забележи плодовете върху него. Те си приличаха.
На круша, но странен цвят, присъщ по-скоро на гроздето. Тъмночервено с лилав оттенък. Наклонена поблизо, сякаш запъпката на лили той вдиша аромата, пикантен и дебел, доста подобен на чай от канела и кардамон, а не на миризмата на плодовете. Помириши го, извика му Вера. Като си поедъх, че погледна непознатото дърво и попита. И какъв вид вид е това? Валко се усмихна, очевидно доволен от впечатлението. Всички растения, които виждате в оранжерията, са забравени в продължение на хиляди години. Цветя, стоящи на масата, зеленчуци, растящи в далечината края на оранжерията, плодът, чийто аромат току-що сте опитали всички тези растения, са загинали по време на потопа. Според първоначалните ми планове, оранжерията трябваше да се настани повече от 2000 предиловийски растения. Поглеждайки по-отблизо, Азов забеляза, че растенията са частично познат на него. Те запазиха основните свойства на познатата флора, но, докосване на листата, той осъзна, че именно тези сортове са тези, които никога не съм виждал. Листата имаха по-голям блясък, плодовете – повече аромат. Наклоните укачени ябълки перфектно сферична форма, кожата им блестеше ярко-розово. Бранена ябълка от дървото, Валко го предложи на учения. Опитайте. Старецът обърна плода в ръката си. Кожата беше безупречна и лъскав, като гумена топка. Петиолът хвърли ирисцентен син. Не се притеснявайте, отбеляза Валко, вече сме изгонени от Едем. Азов отхъпа от ябълка. Странният вкус го удиви. Очакваше да почувства сладост, като тази, присъща на всеки. От плодовете, които е ял преди. Но вместо това се чувствах странен и неприятен вкус, билкова стягане, напомняща на за медицинските балсами. Той почти изпусна една ябълка, но забеляза цветът на пулпата. Оказа се, че е същият син цвят като петиола, фосфоресцентни, сякаш осветени отвътре. Вземайки ябълката от ръцете на стареца, Валко я постави на масата. Доставка от джоба на швейцарски скъвен нож, той наряза плода на филийки и даде на Вярата и Светлината парче. Азов последва реакцията с пътници и откриха същото безусловно отвращение, което преживях преди няколко секунди. Възможно е този плод да е причинил изгонването на Адам и Ева. Валко каза, че отивайки зад ябълковото дърво и спирайки близо до красиво цитрусово дърво, покрито с буйни и лъскави листак, между листата пожълтели кластери от малки ярко-жълти плодове, подобни на миниатюрни лимони. Само ако ми бяха предложени за да се откажа от рая заради плодовете, бих предпочел такова дърво. Бране на един от пискюлите, той предложи плода на гостите. Убеждение откъсна лимон и го доведе до светлината на неонова лампа. Оказа се, че е не по-голяма от нокътя на палеца си, кожата е мека и гъвкава на допир. Не е нужно да го почиствате, отбеляза Валко и дамата вкуси плода. Азов последва примера му. Устата на стареца беше пълна със сладост, пикантен вкус смътно приличаше на цитрусови плодове, но с примес от ягоди и череши и по фини нюанси на смокини и сливи. Той погледна. На дърво, което иска да изтръгне куп плодове. Но как успяхте да получите толкова много семена, попита Света. Създадох течен тор и растителни хормони и накиснаха семената там, докато не започнаха да покълват. Повечето зърна са се вкоренили перфектно в парниковите условия. След това наблюдавах всяко цвете и всяко озряло. Плод. Той очевидно се възхищаваше на собствената си работа. Когато затворя вратата към оранжерията и остана вътре, сред тези древни растения, мога да си представя как изглежда светът преди потопа. Мъжът погледна внимателно Рафаел. Бледата му кожа покрити бръчки, сива коса на гърба на главата е вързана опашка, бяла брада слезе в гърдите му. Какво е гост в тъмното преброени за пълто, в светлината се оказа синкава дреха, слизане до блезените и даване на стар учен поглед чародей. Азов искаше едно нещо, да се разхожда из градината, да гледа растенията. Тези нови сортове се оказаха още по-странни и по-прекрасни, както очаквах, най-накрая каза. Имате ли всички семена? Успя ли да се съживи? Не всички от тях, отговори Валко, отначало предположих, че има такива. Ще има още. Но сега, когато имам слънчеви панели, успехът ме придружава в почти всички начинания, което ми позволи огромен напредък в получаването на лекарства. И за кого произвеждате лекарства? Развълнувано Вера попита. Когато беше страстна към бизнеса, тя стана очарователна. Професорът винаги се е възхищавал на ентусиазма и кратко, още от времето на отделението беше дете. Най-вече за моя собствена употреба, отговори той. Валко. Но това разумно ли е, попита Азов. Въпреки, че не говореше за тази Вяра и Светлина, изкушението да се ангажира медицински прегледи го посети повече отведнъж и остана корабокрушенец. Потенциални опасности от съставянето на такива отвари те надделяват над възможните ползи. Обикновено използвам напълно безвредни тинктури съставки, ако се приемат в малки количества, обяснено Валко. Бях сериозно отровен само веднъж, когато варех за пиене,
прахообразни семена от преисторическо грозде. Вероятно трябваше да се огранича до яденето на плодовете, не исках да го направя. Разберете дали семената не съдържат вещества, които увеличават дълголетието, концентрирани и неразредени полифеноли, които са в ограничени количества присъстват в семената на съвременните плод. Оказа се, че въздействието им е много по-силно, отколкото мога. Настоящ. Въпреки това, с изключение на факта, че съм няколко пъти повръщах, резултатите от този експеримент ме облагородиха. Както виждате, аз съм старец, но градината ми даде втора. Младеж. Всяка година се чувствам по-добре и по-добре и ставам все по-млад. Ученият внимателно погледна Рафаел. За 110 този човек е оцелял по абсолютно невероятен начин. Изглеждаше, че не на 50 години, какъвто беше случаят по време на последното посещение на Азов, но на 35 години, дори и с дълга сива коса. След като разпознах ефекта на семената, ги смесих с екстракта бучиниш. Оказа се, че е изключително мощен агент. Смъртоносна отвара, каза Азов. Като цяло, да, отговори Вълко. Но с правилната доза това трябва да се нарече класически пример за фармакон. Това е гръцка дума, обясни Света. Веществото е отровно, но освен това е лекарство. Добре казано, скъпа моя, каза Вълко. Мога да ме убия, но в същото време могат да удължат живота ми. Това е основата на хомеопатията, в една доза веществото е в състояние да бъде от голяма полза. В друг случай убива. Надявам се, че няма да отричат, че действието на повечето лекарства и ваксини се основава на този принцип. В работата си винаги се придържам към нея. Но достатъчно за мен и моя извор на младост. Влезте в къщата. Разкажете ни какво ви доведе тук. Шести кръг. РС. Доклад на службата за външно наблюдение. 9 юни 1984 година. Анджела Вълко, този доклад е първият, който съм съставил по време на останете като ангелолог. Трудно ми е да го напиша. Но разкритата истина и степента на участието на доктор Мерлин Годвина в действия, вредни за нашето общество, изискват от мен тя съобщи за това, на което се е превърнала в неволен свидетел. Надявам се, че тези бележките ще служат за запазване на нашата обща кауза. Съмненията ми за Годуин започнаха в нощта на 13 април. През 1984 година, когато го срещнах на улицата. Със съпруга си бях на път за обяд в ресторант на Руда Риволи и забелязах лекар. Той вървеше сам пред нас. Носеше костюм. Три в ръцете на мъж, носещ куфар. Решихме да кажем здравей. С него и да го покани на чаша вино. Но те нямаха време да го настигнат, към Мерлин се приближи високо женско създание с обикновени ангелски маниери. Заинтригувани от това, което видяхме, ние, опитните ловци на ангели. Реши да ги държи под око. Което направиха, запазвайки дистанция. От Годуин, докато не се установи на улица Де Темпъл, там, където той и чудовището влязоха в ресторанта. Те седнаха отзад. Части от залата, далеч от хората. Не влязохме, беше твърде рисковано. Докторът ме познава много добре, кариерата му той започна като мой стажант и за това щеше да ни забележи. Веднага. Лука повика колега Владимир Иванов, мъж, не е познат на Мерлин и го изпраща в ресторант за внимателен поглед. Наблюдение. Владимир влезе в ресторанта и седна зад бара, гледайки зад тях. Час по-късно ученият, заедно с другаря си, си тръгна. Установяване. Скоро към нас се присъедини Владимир, който ни каза следната неприятна информация. Годуин прекара един час в разговор с жена, в която Владимир разпознава Ангелиним. По негово мнение, изследователят сътрудничи с Ангела, той най-накрая разказа и кратко за работата си и в края на разговора той предаде своето дело. С Люк обсъдихме това, което видяхме, опитвайки се да откатнем какво. Видяхме. Какво точно беше в куфара и в крайна сметка реши да последва за колега, преди да направи официално съобщение. Приветлив контактът с врага е тежко престъпление, но ние той предположи, че може да има някои специални причини. Да общува с небесно същество. Решихме да изчакаме и просто гледате. Не беше трудно да се направи. Мерлин наскоро получи в своята в съседство с мен и имах възможност да безпрепятствено го следваше в продължение на много седмици. Той дава работи 7 дни в седмицата, е самотен и се придържа стриктно режим. Периодично общувайки с него, не можех да забележа никакви или странност в експериментите му. Междувременно Люк започна да преглежда подадените случаи. Напленените ангели. Той идентифицира спътника на учения. Тя беше мимка на имено. Няма да навлизам в подробности относно личността на това създание, достатъчно е да се каже, че появата на такъв човек направи отрицателно впечатление на Лука и мен, и бяхме принудени да приемем поведението на Годуин с повече. Съмнение.
Късно вечерта на 30 май, в 11 часа, видях, че той напуснах лабораторията и бързо се отправих към коридора. Докторът отново беше в тройката и с куфър. Последвах го. Към асансьора и той държеше вратата пред мен. Годои се задържа на с уважение, учтиво се поклони. Сега е ясно, че той трябва да има да знам много повече за мен, отколкото подозирах. Години наред си мислех, че някаква неловкост, проявена от него в отношенията с мен, идва от невъзможността да се свържете с жените и че той твърде неопитан и наивен, за да се чувствате уверени. В присъствието на привлекателен колега. Мислех, че е селско. И невинни, и скоро получи възможност да се увери в нея грешка. Стояхме един до друг в асансьорната кабина и той пусна месингова карта. Ключът е в джоба на якето, така че ъгълът да излезе отвън. Першанс влиянието на Люк беше очевидно, но изведнъж открих това, което разбирам как да се здобия с ключа, какъв ключ трябва да се направи измамна маневра, за да се открадне, и че направете го по-късно, когато е в ръцете ми. Ако Годоин имаше някои тайни, ако той раздаде нашите тайни на нефилимите, как можем? Предполага се, че доказателствата могат да бъдат намерени в лабораторията. След като преминахме поста на охраната, напуснахме сградата. Лекар спрях таксито и попитах дали ще се съглася да му бъда спътник. Възползвайки се от възможността, се качих в колата. Говорихме. За официалните въпроси, за новите икономически тенденции в живота учени и други невинни предмети, но през цялото време гледах на метален ъгъл, надничащ от джоба на събеседника. Казах на шофьора да спре и, излизайки от таксито, за което се твърди, че препана, облегната цялото си тяло на Годоин, който отвори фронта. Имам врата. Моята маневра изненада мъжа. В предстоящия извадих пас и го скрих в ръкава си. Но за сега, извини се за срама, ученият седна в колата и се отдалечи. На нощното разстояние. Веднага се върнах в сградата на лабораторията и, използвайки ключ, лесно проникнат в стаята на колега. Оформлението се оказа идентичен с моята лаборатория, но вместо оборудване за експерименталната работа, която показа по време на нашата. Интервюта намерих купища случаи навсякъде и започнах. Прегледайте ги, надявайки се да намерите нещо, което може да разкрие причини за връзката на Годоин с Хейно. Това, което видях, ме разтърси до основи. Папките бяха пълни снимки на ангелски същества в еротични пози, порнографски снимки на мъжки и женски нефилим, седомазохистични копулации на хора и ангели с една дума, всички възможни изображения на сексуални извращения. Както съм сортирани през снимките, те стават все по-насилствени и скоро започва да изобразява хора, които са измъчвани, измъчвани и убивани. Исполини. Снимките не скриха удоволствието, което тези същества бяха. Получени от човешкото страдание, а дори и сега, като пред тях някои от снимките, не мога да повярвам, че съществуват. Какво друго по-невероятно, една дебела папка, пълна със снимки на жертвите. Изоставени, след като са били използвани в името на забава. Кървави, натъртени трупове, разчленен и сниман като трофей. Няма проблеми, никога не бях виждал по-лошо и едва тогава осъзнах колко много далеч от ежедневието на нефилимите, от тези кошмари, те са способни да създават. Като учен, като колега, бях готов да повярвам на Годоин. Намерените изображения са част от работата му. Ако е ангажиран в изучаването на ангелската сексуалност, а след това може да възприемат такива снимки самостоятелно, като работен материал. Не можех обаче да повярвам, че това е така. По-късно ще бъде разбрано защо. Същата вечер останах дълго време в лабораторията на лекаря. Освен снимки, намерих редица елементи, които са имали за мен значителен интерес, личен и професионален. Първият беше документ, написан от майка ми Габриела. Леви Франши колекция от нейните полеви бележки 1939-1943 година, когато работи като нелегален агент. Присъстваха на академията. Обемът е свързан с червена кожа. Което означава, че докладът е написан и публикуван с одобрението на Съвета. Този период от живота на Габриела беше загадка за мен. Тя никога не е не каза подробности за работата си по време на военните години, и не само за мен, но на никого не му се струва. Отворих червения. Книга с любопитство и трепет. Как Годоин успя да го получи на негово разположение и какво точно го интересуваше в резултатите от работата на майка ми, дори няма да се докосна до тук. Само да отбележа, че разкритията на доклада на Габриела са най-дълбоки. Шокира ме и впоследствие повлия на всичко аспекти от живота ми. Що се отнася до второто откритие, аз съм облегчен да кажа, че има значение, което почти омекотява болката от първото откритие. Неръвта, в огънатите пръсти на сребърната стойка, беше яйце. Веднага го разпознах като едно от съкровищата, създадени от него. Бижутер Феберч за семейство Романови. Прекарах много като дете.
Часове след книги за руската царска династия семейството е от голям интерес за обществото и следователно майката имаше голяма колекция от книги за краля. Яйцето, което беше там в лабораторията на Годуин, това е една от 8-те изгубени. Веднага илюстрациите се появиха в паметта ми. С изображения на тези артефакти, ясни и лъскави ярки литографски мастила, херовими колесница, имперски нефрит, пиле, империал, несесер, люляк на датския юбилей, Александър III. На ръфта имаше яйце. Пиле, синият му емайл блестеше със сапфири. Взех го. Усукана в ръката ми, намери бутона и натисна. Тя се отвори. Вътре имаше изненада пилешка фигурка, а в червата на тази скъпоценна миниатюра се оказаха пакет, увит в емуслин, три стъклени тръби, подписани от чистач по черкът на Годуин. Вътре имаше някаква течност. Чрез носене на лупа към малките букви, успях да измисля имената Алекс и Лусиен, но третата дума е написана толкова нечетливо. В почерк, че едва измислих името Евангелин. Изваждане на една малка запушалка от третия съд, донесена до носа. Мирис, сладък и метал в същото време, което показва, че съдържа кръвта се съхранява. Но защо Годуин се нуждае от епруветка с кръв? Дъщеря ми. Върнах се в офиса си с някои от най-визуалните. Снимки, червената книга на Габриела и яйцето на Фаберже. Късно Владимир Иванов, който, в допълнение към тясната комуникация с Лук, ни помогна в изпълнението на редица свързани руски нефилимски проекти. Помолих го да вземе жена си Надя със себе си. Моят асистент, който беше ценител на кралските рядкост, включително яйцата на Фаберже. Двойката веднага се присъедини към мен. Докато проверявах кръвните проби, Надя обясни, че е там. В притежание на Годуин яйце с златна птица в центъра символизира търсенето на спасител, който ще освободи нашата планета. След като прегледа купчина снимки, тя обясни, че насилието естеството на ситуациите, уловени върху тях, едва ли може да се нарече необичайно, нефилимът се умножава по такива крайности. Но тя никога не съм ги виждал документирани в такива подробности. Начин. Докато изследвах кръвта, слушах госта. Исках да разбера намеренията на лекаря. Епруветките съставляват много любопитно трио. Кръвна проба. Алекс беше много по-възрастен от всички останали, повечето от тях. Кръвта вече е образувала черна и крехка кора върху стъклото. Въпреки това, той също е оказа се, че е най-ясно, нефилистичен от началото до край. Съдържанието на флакона, маркиран с името Лусиен, класификацията беше трудна. Веществото там беше пуерколазурната кръв на нефилимите, но не носеше никакви типични човешки черти. И всъщност приличаше на индиго, ценено римският елит. Ако не бях толкова загрижен за пробата, взета от дъщеря ми, след това ще го изследвам по-подробно. Цялото ми внимание обаче беше тя е посочена в третата бутилка, подписана с името на Евангелин. От самото начало беше очевидно, че елената кръв принадлежи на човек и в същото време в него са намерени свойства, типични за занефилистични примеси. Съдържанието на желязо е изключително висока. Но основната странност беше, че в пробата изобщо не е имало калий. Човек не може да живее, ако той няма това вещество в кръвта си. Попитах себе си Мерлин Годуин, за да тестваме кръвта на Евангелин, изучавахме през цялото време, но той никога не е съобщавал за такива очевидни аномалии. Честно казано, той винаги твърдеше, че кръвта и кратко е пълна. Човек и няма нищо ангелско в това. От всичко това, аз беше принуден да направи шокиращо заключение, лекарят тайно взе кръвта на дъщеря ми и я използвах за собствените си извратени целите. Резиденция на доктор Рафаел Вълко, Смолян, България, Вера последва Рафаел в каменна сграда. На ръба на двора. Вътре беше просторен, осветен от газруга стая, в която въжета, бутуши лежат, колани и планински чукове. Купчини вятърни прекъсвачи са подредени на дивана. И раници, закачени към стената, е голяма карта на родопите, общита. Многоцветни щифтове. Съдейки по бъркотията, която царуваше тук, не беше трудно да се разбере, че гостите в тази къща не са често явление. Облеждайки се, Вера изведнъж се почувства уморена, тялото не беше достатъчно за няколко часа, за да се отдръпне. На борда на самолета. Един труден ден успя да я лиши от сила. Докато прави изследвания, съм бил в почти всеки ъгъл на планината. Вълко каза, забелязвайки, че Вера се интересува от картата. Напуснах Парижката академия след смъртта на Анджела, честно казано. Само защото всичко там и кратко напомняше за нея. Обаче постепенно осъзнах, че бягството ми има друга причина. Несъзнателно исках да се върна към източника на работата си. Постоянен източник на вдъхновение. Протягайки пръста си през картата, той почива на пещера, наречена Гърлото на дявола. Моите основни открития винаги са се случвали всеки път, когато се връща в първоначалното седалище на нефилимите, Алпите, Пиреней или Хималай. И Родопите, спомня си Азов.
Точно. Най-важните места за небесните същества са винаги намира се в най-отдалечените кътчета на планетата, далеч от човешки очи. Вратата се отвори и едно момиче от около 10 влезе в стаята, 12. Носеше дънки, маратонки и бледожълт пуловер. Под цвета на къса руса коса. Сини очи и благородните черти напомняха на доктор Рафаел Волко. Убеждение предполагам, че това е същата дъщеря, за която говореше Азов. Гледам повнимателно, тя забеляза белек по бузата на бебето, широк. Пътека от излекувани шевове, простиращи се покрай ухото и под косата. Слагайки чаша чай на масата на баща си, момичето погледна всички. Останалите, сякаш изненадани от едновременното появяване на толкова много гостите. Благодаря ти, Пандора, каза Рафаел. Дамата мислеше, че като варя може да се използва тези растения, които Волко отглежда от семена, уловени от Азов в Черно море. Изглежда, че ученият не е бил от тези, които са наклонени. Разпознайте приноса на някой друг към вашата кауза. Той ги покани в къщата на разберете за причините, които доведоха и трите до Смолян, но досега дори старецът не успя да се заеме с бизнеса. Волко мълчи, завършвайки монолога. Вера изкашля и каза. Доктор Волко, има един въпрос, който можете да разрешите. Само ти. Разбирам, каза той, като взе чаша в ръката си и я направи. Глътка. За да го попитате, извървяхте дълъг път и се срещнахте с мен. Надявам се, че мога да помогна. Вера откри документи, свързани с отвари НОИ, обясни Азов. Изследователят е бил в перфектен, подобен на транс спокойствие. Дъщеря ми, ако беше жива, с удоволствие щеше да говори с теб. По тази тема. Така че Анджела се интересуваше от веществото, попита тя. Убеждение. Тя стана от седалката си, отиде до вратата и погледна градината. В небето над него вече се появиха първите признаци на зазояване. Жена извадих книгата на цветята от чантата си и се върнах в стаята. Тази албумът изглежда е нейна лична, а не нейна колекция. Романов или Распутин? Заинтересован. Волко леко се усмихна, много силно. И интересът ти кратко не беше в теоретичната област. Дълбок изучаването на проблема я запознава с мистериите на ангелската форма. Животът на нашата планета. И в крайна сметка дъщерята успя да разбере нещо, което поставя живота и кратко в опасност. Смятате ли, че причината за смъртта на Анджела е нима и кратко е разкрито знание? Азов попита. Много вероятно, каза изследователят, за съжаление. В началото тя с удоволствие се ангажира да разработи нови начини, макар и в. Много съмнително. Дневникът на Распутин падна в ръцете му Анджела, сякаш от небето. Надя каза, че това е подаръкът на Владимир, каза Вера. Разбира се, в началото тя беше подозрителна към дневника, твърде лесно е да се получи. Документът може да е фалшифициран или изфабрикувани, за да я излъжат. По-късно обаче дъщерята вярваше, че книгата е истинска, а Распутин е друг магиосник от дълга верига, който се опитва да намери формула, така че мистериозно се споменава в книгата на юбилейте. Ной, Никола Фламел, Ньютон, Джон Дио. И това не е всичко. И така тя реши, че пред нея са се отворили необикновени неща. Възможности, каза света. Може би друг въпрос е по-подходящ. Защо Распутин се опита да създаде отвара, която може да навреди на нефилините, т.е. семейството, на което е служил. Азов каза. Да, ударихте нокътя по главата, познахте причината за собственика Ангела скептицизъм, Волко отговори. Въпреки това, познат с родословното дърво на кралското семейство скоро разсея всичките и кратко съмнения. Имаш предвид книгата на поколенията, каза Вера. Тя само веднъж имаше възможност да се запознае със собствеността. За обществеността копия от тази колекция от родословия. На същото конференция в Париж, където за първи път видя направеното Серафина Вълко впечатляващи снимки на мъртвия пазач, там се запознава с Верлейн. Нефилимски родословия, сключени в стъклен случай в библиотеката на академията, считан за рядък скъпоценен източник. След като завърши чая си, Вълко постави чашата на масата и каза. Виждате ли, хемофилията е предадена на Алексей Романов от неговата майко, кралица Александра. Произходът на болестта, която порази кралското семейство. Семейството проследява произхода си до кралица Виктория. Тя беше една най-енергичните и успешни нефилски владетели в историята Англия. Съпругът и кратко, принц Алберт, всъщност е частично, въпреки че тази семейна тайна беше много внимателно скрита. Хемофилията се предава чрез нефилистична кръв. Следователно това заболяване е сред тези, които могат да излекуват отварата на НОИ. Но това също можеше да убие момчето, каза Азов, повтаряйки мислите на Вера. Възможно е, съгласи се Волко. Въпреки това, Распутин не загубих много в този матч. Обеща само да го направи полезно. Кървенето на Алекс, но не напълно го излекува.
Ако само лекарството превърна царевич в мъж, Распутин щеше да изпълни обещанието му, ако детето беше умряло, вината можеше да бъде отписана. Хемофилия. Фаворит със сигурност щеше да бъде заточен или дори екзекутиран, ако Алексей почина заради методите си на лечение, каза Вера. Не трябва да забравяме за силата, която Распутин притежаваше над майката на Алексей, спомня си Волко. Вярвало се, че е омагьосал кралица. Той е бил кредитиран с всякакви зли заклинания. Твърди се, че е държани черни маси в двореца, отприщили демони на враговете Александра, извършва покварени ритуали от арсенала на сектата къмшици. Мисля, че всички обвинения наистина присъстваха. Зрънце истина. Въпреки това, без да създаде лечение, той ще загуби властта. Над имперското семейство. Вълко погледна през останалата отворена врата, като сутрешна врата. Звездата събуди в него паметта от предишните години. Бях на 9 години, когато царевич беше застрелян заедно. Совсей усемей. Невзирая на его нефилистическо произхождение, невзирая на всю свою неприязни к императорской Руси, я още ще ю глубочайши ужас прием сели обетом преступлени, ужас от той муки, которую ю перенесли перед смертью все Романов в холодном подвале. Ужас в конечном счете, перед жестокостью человечества. Не знам защо, но чувствам странно родство с този убит човек. Дете. Когато тялото му изчезна и имаше слухове, че момчето оцеля, надявах се, че се е скрил в някаква уединена, надявайки се на завръщане. Гледайки Вера, Азов каза, само миналия месец генетични изследвания потвърди откриването на останките на Алексей Романов. Имперски семейството е намерено в общ гроб близо до Екатеринбург. Уви, революцията унищожи всички следи от възможен успех Распутин в лечението на наследника, каза Вълко. Това, което не разбирам, каза Азов, е защо Анджела се зае с такъв случай. Какво може да и кратко даде формулата лично? Да не забравяме, че това беше кралският фаворит, който се опита за да възпроизведе лечебната отвара на Ной, каза Вълко. Възможно е дъщеря и се опита да направи нещо подобно, но същността на работата си беше нещо съвсем друго. Така че, попита Вера. Тя подготвяше сватба, отговори Вълко, забелязвайки изненада. На лицето на жената той добави, алхимична сватба. В него използва се символичната концепция за химичен съюз, женски елементът се свързва с мъжкото в неделима вечна връзка. Сливането различни породи нов елемент, често наричан алхимично дете. Обръщайки се към жената, Вълко сваля ръката си от албума. Распутин каза. Ще ми позволиш ли? Докосването на известния учен създаде силна впечатление за Вера. Нещо накара жената да потръпне. Тя погледна към себе си, към изтърканите си потни дрехи, същите. В която работи, когато Верлейн и Бруно идват в Ермитажа. И се опита да си представи как изглежда тя в очите на такива мъж като Вълко. Междувременно Рафаел прелиства албума на Распутин и спира. На страница с набързо написани редове. Ето и почеркът, тя е различна от останалата част от книгата. Преди 32 години с Анджела прочетохме това заедно. Място. Тя е била наясно със значението на отварата на Ной и е възнамерявала пресъздайте го. Вълко кимна на Азов. Така се запознахме. Степ, Крисето. Въпреки това, вниманието и кратко беше привлечено не само от предложеното рецепта за Распутин. Той протегна пръст през страницата, докато ноктите му не си починат. В изображение на яйце, нанесено в златна и червена боя. Вера е научила още едно изгубено съкровище, което е различно. От всички останали, четвъртият от осемте, видян през последните два дни. Акварел, изработен от една от големите херцогиня, талантлив Татяна, най-пряко заинтересована Анджела. Тя вярва, че рисунката е направена под ръководството на предшественикът на Распутин, Моси Филип, духовен ментор, които се опитаха да дадат на царя и кралицата наследник. Както можете да видите, това е яйце Еньеси ССР, едно от най-практичните здрави яйца, съдържащи всички важни туалетни аксесуари, от които императрицата може да се нуждае. Въпреки за това, което историците вярват, това е безумно скъпо. Тя беше покрита с рубини и цветни диаманти, а пълнежът беше изработен от злато и диаманти. Навеждайки се поблизо, Вера каза. Изглежда, че има изображение на змия, която хапе на дъното собствена опашка. Определено е забелязано, каза Вълко. Анджела го намира за най-интригуващо в Несесър. Такъв символ е много широко известен, отбеляза света. Уроборос, Алфа и Омега, знакът на живота и прераждането, обновлението и нов живот. В долния ред са написани думите на самия Исус, аз съм Алфа и Омега, начало и край, първи и последен. Откровение, глава 22, стих 12. Да, разбира се, каза Вълко. Този артефакт е подобен върху яйцето, синя змия с часовник, един от най-очарователните от всички продукти на F.A.B. Ardzi, шедьовър, направен в техниката Катарсио Алюар, Т.
Златото е 4 цвята, изработени от злато, диаманти и ярко синьо и ирисцентен бял емайл. Тя е дарена на Грейс Кели в деня сватба. Най-интересното в него изглежда е диамантена змия, навита около нея основа, глава и опашка, сочещи към циферблата, OROBOROS, символ на вечното обновление и безсмъртие. Но какво общо има всичко това с алхимична сватба? Вера попита. Особено, тъй като единственият резултат от действията му с Филип става фантомната бременност на Александра. Усмихвайки се, Вълко каза. Чуйте ме. Целта на писанията на алхимика е при придобиването на философския камък, вероятно притежаван способността да се преобразуват ниско разположените метали в злато. Разбира се. Често се нарича немислима мечта на алчни луди. Но тази артефактът въплащава друго човешко желание, универсална, така настойчиво въплатена в културата и митология, че тя се счита за иманентна за човешката психика. Вярвало се, че философският камък е успял да даде вечен живот. Вие говорите за еликсира на живота, коментира Азов. Ученият продължи. Имаше много заглавия, Абхайван, Магарас, Чесма IKEA-USAR, Амрита, Мансуровър, Сумарас. Първа информация за това идва от Китай. Еликсирът на живота там се наричаше субстанция, произведени от течно злато. В Европа това вещество често е те са описани като притежаващи свойствата на водата. Между другото, много топли напитки напитките се наричаха жива вода, на френски удави, ива. Келтски уиски. Съществува и библейски прецедент. Евангелието на Йоан казва, и кой ще пие водата, която имам? Аз ще му дам, той няма да жадува вечно, но водата, която ще му дам, ще се превърне в източник на вода, вливаща се във вечен живот. И така, какво отглеждаш в градината си, Рафаел, попитал старецът. Докато се борим с нефилимите, вие се занимавате с обновление. Вашият собствен живот. Не трябва да е изненада, че използвам всяка възможност. За да остане жив, той каза помирително. Вълко. Страхувам се обаче, че изобщо не ме разбра, приятелю, когато да кажем, че това не е участие в нашата борба. От тогава, моменти, когато Вера извади албум на Разпутин от чантата си, разбрах, какво ще направиш. Изследователят отворил книгата, а дългите му пръсти посочили. На сърцето. Именно това растение ги е накарало да се ангажират пътуване до Смолян. Мога точно да си представя последователността на вашия, каза Вълко. Дешифрирали сте постановката тук, Разпутин е символ на силфюма. И след това обърнаха няколко. Страници и реши, че нямате достатъчно, за да направите лекарството на Ной само Вълкина. Вуала, ти си в къщата ми разчитате на всичко, за да се обедините. Но бих искал да помислите отново за целия език на посланието, включително какво е направено образът на Татяна на яйце с Уроборос. Приятелю, ако разбираш по тези думи както на Мусю Филип, така и на Григорий Разпутин, е запознат с емистичните и сексуалните аспекти на алхимичните традиции. Тяхната книга с цветя е нещо повече от рецепта за Ной. Отвари. Всъщност това е химн на алхимична сватба, апотеозът на алхимията, върхът на духовното изкачване на човечеството. Да разбера причините за интереса на дъщеря ми към императора артефакт, трябва да се помисли за неговата символика и стил в метафоричната, морална, дори анагогическа 22 равнина. Сякаш нещо беше штракнало в мозъка на Вера. Общо 24. Преди час самата тя даде на Верлейн и Бруно лекция за юнгиан интерпретацията на Анджела на най-интимните книги на обществото. Книгата на цветята стана стълбата на Яков за нея, каза тя. Една жена се протяга към албум. Не можах да намеря по подходяща аналогия, Вълко каза, като и кратко даде книгата и се върна в дъбовия кабинет. Зад дебел куп папки. Ето една изключително интересна колекция лични впечатления от живота на Разпутин, тайно извадени от Сесар. Нямах възможност да ги купя до 20 години по-късно. Как дъщеря ми, която търсеше информация за Разпутин, се запозна с тях? След като прочете всичко от корицата до корицата, тя изпрати случая в архива. Ангела, надявах се да намеря информация за книгата на цветята във вестниците. Няма проблеми, там нямаше такова нещо, но тя намери препратки към приятелството. Разпутин с определен билкар. Този човек използва методи на тибетската медицина. Бадмаев, това е фамилното му име, доставя на царя чайове с примес от коноп за възстановяване спокойствие. По време на Първата световна война царят бил много притеснен. Анджела смята, че това обстоятелство не заслужава внимание. Билковото лечение е популярно сред руските селени, които вярват техните божии лекарства и самоусъвършенстващи се билки. Разпутин е селенин от селото. Пил Кияровиески Олаи и нямаше нищо значимо във факта, че някой, освен него, той прави чайове за царя. Бадмаев може да е бил още един като шарлатанин. Или, каза Вера, той можеше да има правилния. Анджела с информация. Тя реши, че мислите на Вълко се движат в правилната посока.
Точно така, отговори ученият. Усещане за трудност в това дъщеря ми се обърна към мен за помощ. Използване с връзките на нейния приятел и колега Владимир, научих, че Катя, дъщеря Бадмаева, живее в Ленинград. Минаха повече от 30 години. Назад, когато хората, които лично си спомнят за Распутин, все още не са починали. Жената се съгласи да ме приеме и ме покани в апартамента си, намира се в близост до двореца Аничков. Това е рисков бизнес, честно казано, каза тя тихо. Убеждение. Както се оказва, Катя се радваше, че я намерих. Тя е наоколо от дълго време. Мечтаях да разкажа историята на баща си, но не знаех. На които може да се вярва. Тежестта на паметта тежи ужасно върху нея. Старост уганати и обезобразени дамата, костите отслабват остеопорозата. Слушах я. История, която изглеждаше невъзможна дори за мен, приятел с най-невероятните неща, и след това помоли да напише всичко със собствената си ръка и подпишете текста, така че да може да бъде да дадем Анджела на Париж. Със сигурност историята е изключително интересна, прошепна Света. Абсолютно, отговори Вълко, като извади тънък от купчина хартия. Папка, обвързана с червена кожа. Забелязвайки емблемата на обществото на гръбначния стълб, Вера научава в материала полеви доклад на ангелолога. Вярата посегна към папката. Има ли документи, написани от Анджела? Майка й, каза Вълко глухо. Материали, които не са предназначени за очите на дъщерята. Официално, те съдържа доклада на Габриела Леви Франш за работата и кратко в Париж съпротива по време на нацистката окупация. Въпреки това, между има намеци за истинския произход на Анджела. Прости ми за тези думи, Рафаел, тихо каза той. Азов, но всеки знае за родството си с Парсивал. Може би сега, каза Вълко, по време на живота на Анджела, това информацията беше внимателно пазена в тайна. След убийството му, не е ужасена да открие доклада на Габриела сред вещите на дъщеря си. Тя почина, знаейки, че не съм нейният биологичен родител. Майка ми и аз умишлено я измамихме. Вероятно тя беше много горчива да знае, че е същата кръв като нашата. Врагове. Ученият въздъхна силно и Вера усети обождане от вина, защото нейните въпроси предизвикаха такива болезнени спомени. Показанията на Катя в червената папка сигурно са се появили на дъщеря и кратко. Обида, продължи мъжът. И, разбира се, Анджела искаше, за да разберем, че тя знае истината. Жената измести погледа си от червената книга към купчината материали, осъзнавайки, че стотици часове, прекарани сред тези, свързани с Анджела материалите в Ермитажа, бяха само стъпки към повече отвор. Упорит интерес към яйцата на Фаберже, мистериозни, едва четливи следи от намеци, че тази жена е оставила навсякъде за себе си Вера преди това смяташе, че е безсмислена. Но Вълко след няколко часа той промени цялата картина в главата си. Усещане за почти неустоимо желание незабавно да започнете да четете показанията на Катя, Вера каза. Мисля, че има много изненади на тези страници. Извъждайки несгънатите страници от червената папка, Вълко предаде техният гост. Прав си, тихо каза той, но ги потърси. Независимо. Транссибирски експрес, влизайки в тясната туалетна, Верлейн включи неоновата светлина. Погледна се в огледалото. Началото около шевовете почерняха впечатляващо натъртване, простиращо се до лявото му око. Мъж уриниран, притиснат кранчето и напръскана студена вода в лицето му, тя се втурна, когато удари кожата си. Изгарянето на гърдите ми все още боли, главата му звънеше, едва можеше да се отдалечи от умората. Но все пак. Ясно разбра, че трябва да си възвърне силата по някакъв начин, да намериш Евангелина, където и да е. С колеблива стъпка, връщаща се по колата в отделението му, ловецът чух руската реч. Беше пълно със съскащи звуци, но течеше. Тя е по-гладка от английската и има приятен ритъм. Като копия на Маскал Нюс от чекмедже на стената, той се опита да разбере текста на кирилица, но очертава писмата не му казаха нищо. Но какво би могъл, ако искаше цяла сутрин да разгадаят ъглови символи, дори и да не са постигнали никакъв смисъл, по някаква причина беше странно приятно за него. Един мъж стисна миналото и Верлейн се обърна веднага усещайки, че гъските тичат по тялото ми и ми отнемат дъха. Гледайки по-отблизо, той забеляза мазна кожа, сгъване на гърба и крилата бяха като тези на нефилимите, тялото на непознатия се разпростря. Също толкова характерна миризма. Ангелолог забеляза кадифен костюм и елегантната обстановка на купето. Един от близнаците в Санкт-Петербург шофира. Стях във влака. Верлин последва непознатия обратно в туалетната, през втора класа спални коли с безкусна дантела завеси, през кола за пушене и трапезария миришеща черен чай. Приближаваха се към последната кола. Ангел спря пред врата с позлатен знак, който гласи «Частен автомобил», натисна бутона за домофон. Гласът отговорив. Руски.
Думите бяха напълно неразбираеми и приятни разсеяността, която Верлейн току-що бе почувствала, че е отстъпила място на раздразнение. Ситуацията изискваше от него да разбере какво става. Скоро на вратата се появи голям мъж. Хвърлил е Ангел. Няколко думи Верлейн разпозна гласа от интеркума и покани. Чудовището вътре. Ловецът последвал Ангела. Гарантира, че един голям човек е мъж, той му подхлъзна няколко евро, което той изпрати в дънките си, оставяйки човека да мине. Музиката се разтърсваше в поротения схванат карета. Тютюнева смедимът и миризмата на алкохол проникнаха във въздуха. Неоновите светлини горят, сервитьорка в скъпани дантелени престилки на остри като стилети, топчетата доставили напитки на нефилините. Съществата са удобно уредени на покрити с кожа дивани. Ангелът, който влезе, кимна и се обади барман, той вдигна телефона и след като разговаря с някого, го покани до далечния край на колата. Верлин припомни, че лекарят препоръча да стоите настрана. От всякакъв вид опасност и се съмняваше в това, което беше направил разумен акт, проникващ тук. Всички знаеха историите за експонираните и най-брутално убити агенти. Доста често срещана ситуация, особено в провинцията Аванпостове. Нефилимите могат да го убият и никой в Париж. Няма да знам какво се е случило. Яна може да предаде новината за своята смърт за Франция, въпреки че никой наистина не знае дали си струва доверете се на руската ловджия. Тя и Бруно се възхищаваха на сръчността на момичето. Те и кратко се довериха. Докато се придвижваше по-нататък през кабината, Верлейн се чувстваше неудобно. Самостоятелно. Ако трябва да избяга, няма къде да избяга от тук. Въпреки че ангелологът никога не е виждал с нея Грегори, той веднага осъзна, че пред него е матриархът на семейство Григори. Тя се наведе на кожен диван. Наблизо имаше два ангела. Анакима едната предложи баклава, а втората държеше ястие с чаша шампанско. Дамата беше много обемна. Верлейн дори. Изненадана е, че е успяла да стигне до колата. Чудеше се дали си мисли. Дали създанието ще може да слезе на земята вместо назначението си. Тяло съществата покриваха някакво подобие на копринена завеса и косатата са извадени под тюрбан. Веднага, щом ловецът е близо до леглото, Есениери вдигна огромни клепачи. Добре дошли в Сибир, каза тя с благодарност. Гледайки го. Гласът и кратко беше скърцащ, груб и опушен. Племенниците ми предсказаха появата ви тук, въпреки че не знаеха, ще дойдете като мой личен гост. Вашите племенници, попита Верлейн. Поглеждайки зад гърба на Снея, той видял това на първия близнак. Брат ми вече се присъедини. Те стояха рамо до рамо, красиви, като херовини, леки кадрици паднаха на раменете, големи сините очи пробиха ангелолога. Срещнахте се с тях в Санкт-Петербург, отговори Снея. С грациозно движение, поставящо парче баклава върху езика. Както и с най-добрия ни наемник Войн Хайнафт. Племенници, предполагам, скоро тя ще бъде освободена. Дамата кимна на близнаците. Нефилимите се обърнаха заедно и се отправи към вратата. Сега, каза тя, както трябва. До чаша шампанско, кажи ми какво знаеш за внучката ми. Верлин се присви, опитвайки се да прочете дебелия дим. Израз на лицето на Снайч. На него му се струваше някакво море. Чудовище, което се е появило от бездната. Не разбирам какво имаш предвид, най-накрая каза той. Като се имат предвид хилядите начини, по които мога да те убия, бавно и болезнено или лесно и бързо, трябва да мислете по-умно. Евангелинът е единственият потомък на благородно и блестящо семейство. Тя е дъщеря на сина ми. Парсивал. Но нямате ли го вече? Заглушавайки накратко немска фраза, с нея презрително. Взираше се в него. Но не е нужно да играеш с мен. Верлейн се опита да разбере за какво говори събеседникът. Хайнафт заловил Евангелин в Париж. И ако тя не я предаде пленник Грегори, какво направи с нея тогава? Грешиш, каза ловецът, решавайки да изобрази незнание. Тя е напълно различна от Парсивал. Настроението на Сней изведнъж се промени. Познаваш ли сина ми? Работих за сина ти, отговори Верлейн. Мъртъв е в Ню Йорк. Той беше разбит и жалък, като птица. С счупени крила. Поставяйки чаша шампанско върху сребърна тава, тя се напука. Пръст във Верлейн и поръчени. Отстранете го. С лекото движение на опитен и обучен агент Верлейн извади пистолет от джоба си и посочи с нея. Но първо, отколкото ловецът успя да дръпне спусъка, от всякъде се появи ангелите упражиха дамата, обкръжиха го. С кратък инсулт ангелското крило извади оръжието от ръцете му. Завържете врага и го оставете навън, каза с нея. Иска ми се да можех да го убия веднага, без да напускам мястото си, но не мога да го понасям. Мръсотия. Един от ангелите завързал ръцете на Верлейн и бутнал затворника до края.
Салон. Ритайки вратата, той завлече ангелолога до тесен. Подложка и вързани за метален парапет. Главата на човека е притиснат към ледена парапет, за да може да види. На дъното има траверси и кафяви ивици на бял сняг. Верлин дръпна въжето, издиша на пара в мразовития въздух. Клекам от мразовит вятър пометев на ловеца, изгаряйки кожата. Поглеждайки нагоре, можеше да види. Колосален балдахин, осеян със слаби звезди, все още не е изгасено в сутрешното небе. Отзад се разтегна безкрайно, пенлива кристално бяла сибирска равнина. Влакът се състезаваше напред, бавно, безмилостно се движи на изток. Вече има слънцето се готвеше да изпълзи от отвъд хоризонта. Верлин Филдс едно докосване на студ и осъзна, че след един час ще замръзне мъртъв. Свидетелство на Катя Бадмаева, Санкт Петербург, 1976 година. Бях само на 10 години, когато баща ми покани Распутин на нашето къща. Знаех кой е, дори бях чувал различни истории. За него, но бях изненадан да открия, че той не е толкова подходящ, мислех си. Не можех да разбера как може кралицата да се подчини на очарованието на Трумав, чернобрат, червеноруб човек. Погледни ме със странни очи. Първото ми впечатление. За него беше груб изрод в селски дрехи. Обаче през следващите няколко месеца Распутин често е бил наш. И моето мнение за него стана различно. Той не е имал изящност маниери и не знаеха как да ласкаят, но имаше нещо в неговата личност. Това ме засяга по такъв начин, че постепенно да проникна в него. Доверие. Моето възприятие за Григорий се промени с третата. Четвърто посещение. От непохватен селянин той бил преобразен. За мен фистънчен, почти очарователен човек. Може би това е тайната на властта на Распутин над хората. Той беше изрод, който знаеше как да влияе на хората по такъв начин, че те започнаха да мислят за него като за красив. И аз също се поддадох на очарованието му, както и на много други. Живеехме в малък апартамент недалеч от Аничков дворец. Всеки път, когато един кралски фаворит посещава дома ни, той и баща му се оттеглиха в офиса. Продължих часовете си уроци френски, пиано, бродерия, това, което трябваше да направя, изучавайте този ден. Родителите ми не бяха богати, но можеха да ми позволи да наема няколко учители, които ме научиха, докато баща ми работи. Нямах много контакт с Грегори, току-що видях той тръгна от входната врата към кабинета на баща си. Приблизително чрез продължение на една година посещенията постепенно спряха и мислите за него дойдоха при мен. В главата все по-малко. След убийството на Распутин и революцията на каузите не си го спомнях. Или поне така ми се струваше. В средата на ХВЕК баща ми има рак. В последните дни от живота си, когато болестта го е накарала да нечувствителен към делата на света, той разказа невероятна история. В същото време той беше в състояние на трескаво вълнение. Не мога да кажеш със сигурност какво точно е чула, е непоследователна глупост. Умирайки или в невероятните му думи имаше някакъв вид, въпреки това, майка ми беше с мен през цялото време и тя потвърдих, че нищо не съм объркал. Записвам историята му така, как си спомни за това, оставяйки преценката на читателите. Умиращият каза, че Григорий Распутин се е обърнал към него за помощ през ноември 1916 година. Баща ми спечели благоволението император, което прави за него чай, най-простата смел от коноп и аконит, който имаше успокояващ ефект върху Николас. На един ден Грегори казал на баща си, че царете са това, което той понякога нарича Николас, и Александра направиха още една поръчка. Те искат той да направи лекарство, отвара, която може да помогне на царевич Алексей. Николаевич Романов се възстановява от жестока болест. Татко беше известно е за болестта на детето. Той почти умря на Коледа 1911 година. Освен това той чува, че момчето страда от хемофилия. Баща ми каза, няма лечение за хемофилия. Распутин не е съгласен с него. Лекарството, каза той, може да бъде приготвено от венчелистчета. Цветя на хиляди различни растения. Много от тези, които са му казали растения, според баща ми, не са израснали в Русия и е било необходимо да ги намерите. Това е невъзможно, особено по време на война. Беше мразовита зима. 1916 бяхме заобиколени само от сняг, лед и страдание. Распутин показа на татко албум, пълен със сушени цветя. Императрицата събира хербариума в продължение на много години. Заедно с великото принцеси тя събира цветя в различни страни и суши го в дневника си. Баща ми остана само един. Потвърждават дали са правилно назовани и ги обединяват еликсир. Распутин също каза, че самата императрица обещала. Голяма сума и видно място в Московския университет на това, които ще направят отварата. Предаване на цветния албум на баща си, кралския фаворит поклони. Месец по-късно той се върнал, за да попита за напредъка на работата.
Татко вече провериха цветята в албума и потвърдиха, че 1000 цветя от рецептата точно съвпада с 1000 цвята от албума и това е. Перфектно се сближават. Но по отношение на обещанията на Распутин, бащата имаше големи съмнения. Той не вярваше, че другаря ще му даде обещаната сума. Ето защо, давайки на Распутин еликсир, той държеше дневник с цветя като гаранция. Грегори все още се появи с парите, но в хранене. Браво, спомням си онази вечер, защото бях в хола по време на посещение и чу Распутин размива съчувствието си към него. От страна на императрицата, както тя нарича своята майка, на която тя насърчава собствената си Александра. Гостът твърди, че знае всичките и кратко тайни, тази майка не крие нищо от него. И като доказателство високопоставената дама поканила баща си да посети Покровское, родното му село. Там, както се твърди, жена му има съкровище, един равен свят, който никога не е виждал, поценен от всичко, което може. Присъства в Москва или Санкт-Петербург. Распутин обеща на баща си да телеграфира на жена си, която остана в Покровски, и да му позволи да изучава този ценен артефакт. Историята изглеждаше още посмешна, защото гостът беше пиян. Баща ми взе парите, върна цветния албум и го изрита от къщата. Няколко дни по-късно фаворитът е убит от Феликс Юсупов. И принц Дмитрий в двореца Юсупов на Емойка и тялото му спусната под леда на Нева. Баща ми никога не е ходил в Покровское, за да има свой собствен. Вижте съкровището с очите си. Може би е забравил за това. В онези дни имаше достатъчно други тревоги и притеснения в живота ни. След смъртта на Распутин обаче някой от царски дойде при баща си. Тя седна с цяла турба с пари и благодарността на кралицата, виж също той призова да мълчи за всичко, което се е случило между него. Кралският съд. През лятото на 1951 година, след смъртта на баща ми, майка ми и аз по някакъв начин спомни си тези странни събития и тръгна с влак в родното село на Грегори, за да види дали вдовицата му все още е жива. Пътят от Ленинград до района на Тюмен се оказа дълъг, глупав дори беше възможно да се предприеме подобно пътуване. В допълнение за... Бяхме достатъчно бедни, за да си позволим такива като, но ние бяхме претоварени от изключително любопитство, което изискваше да потвърди историята на Распутин и да облегчи душата. Намерихме вдовицата без особени затруднения. Тя живееше в същото къща, която е споделила с Распутин преди много години. Жена приеха ни любезно, поканиха ни в двуетажното и кратко имение, седнах и се отнасях с мен към чая. Майката се идентифицирала, споменала името на баща си. Мадам Распутина размишлява върху името ни за момент, след това отидох до дървената кутия и извадих от нея. Телеграма. Изпратен от Григорий преди 35 години, тя и кратко позволи да покаже на баща ми съкровището на кралицата. Вдовица Распутина излезе и се върна с метален куфър, върху него изобразен е руски двуглав орел. Бедната жена, без съмнение нямах представа какво има там. Вътре в куфъра и защо трябва да го пази, знае само, че човек трябва да дойде за него, наречен. В телеграма лекар. Тя беше щастлива, че може да се отърве от себе си. От него и каза, че тя не вижда никакъв смисъл в този обект, само прах върху себе си събира. Мислехме, че ще има скъпоценни камъни и злато, каквото и да е. Ценности, които могат да бъдат продадени. Изработен от отлична кожа куфарът беше здрав и красив. Човек може да се надява да възнагради усилията, положени по време на пътуването. Въпреки това, чрез отваряне открихме нещо съвсем различно. В покрито червено кадифено гнездо беше огромно яйце, златисто с червено петна по повърхността. Вдигнах го. И трябва незабавно да се каже, че не прилича на злато, боядисано ценни емайлови яйца, които могат да бъдат закупени в магазина. Фаберже в годините, предшестващи революцията. Големи, големи щраус, в ръцете ми изглеждаше жив, тежък и топъл. Никога не бях виждал нещо подобно и веднага го исках обратно. Тази статия е любовницата на къщата. Въпреки това, мадам Распутин беше щастлива. Способността да се отървете от мистериозния артефакт и да настоявате фактът, че го взехме със себе си. Така че, връщането на яйцето в уютното гнездо в куфър с двуглав орел, взехме го за Ленинград. Резиденция на доктор Рафаел Вълко, Смолян, България. Вера обърна страницата, търсейки следващата. Няма продължение. Четенето свършва там, обясни Вълко. Да отнемем страниците и кратко и да ги върнем в червената папка. След като Катя ми разказа за огромното яйце, започнах разследване. Минало имперско семейство, опитвайки се да намери обяснение съществуването на артефакта. Той се намръщи, сякаш си спомни всички трудности. Търсене. Въпреки това, последният руски монарх, роден от яйце, оказа се, че е Петър Велики. Яйцето му също беше златно в червено. Петна, повтарящи цветовете на Романовския герб, но по какъв начин имаше подобно раждане, документите не отразяваха.
Романови мечтаеха за нова златна ера на тяхното управление, за монарх, надарен с повисши сили, способността да се обединят хората около династията, възможно ли е да са намерили по добър начин да го направят. Уви, златният век никога не е идвало. Затова можеха само да чакат. Изчакайте почти три век. Накрая се появи яйце. И се озова в ръцете на Катя. Но трябва да знаете какво се е случило след това, как Катя напусна Сибир, каза дамата. Тя отказа да опише събитията, които и кратко се случиха след срещи с мадам Распутина. Жената казала, че не може да позволи на такава информация да попадне в грешни ръце. Въпреки това, според нея, тя донесе куфар с герба на романовците. В Ленинград и се скри в апартамента си. Ако само съветските власти, подушени за артефакта, за него, разбира се, биха изпратили някой агент. Вера се опита да си представи, че това странно и един невероятен елемент наистина съществува и една жена сложи живота си на линия, за да го скрие. Не е ли намерено яйцето? Не, отговори Вълко, Катя внимаваше. Но през пролетта 59-та година, 57 години след снасянето, яйцето спука се сам по себе си. В средата на фрагментите на черупката е намерен момче с златисти и червени очи с крила над раменете си. Катя тя била очарована от нея и отгледала детето като свое. Тя даде на ангела името Лусиен. Челюстта на Вера падна. Тя погледна Вълко, очаквайки, че той историята продължава. Накрая тя каза. Значи детето е оцеляло. Е, да. Не само оцеля, но и расте през годините, като всеки друг. Дете, което преминава от един етап на съзряване в друг. Тя се опита. Да го възкреси като човешко същество. Разбира се, той никога не е ходил на училище и не го е правил. Общува с никой от хората, освен самата Катя, но тя преподава бебето яде, говори, облича, чете и пише. Тя искаше той не беше по-различен от другите хора. Когато посети в Ленинград, детето вече е напълно поръснало. Никога не съм виждал. Такова великолепно създание. Нефилим, кой има силата на своите роднини пред Дилови? Азов попита. Вече бегал поглед към Лусиен ми даде да разбера, че той не е имал отношението към нефилимите. Ангелът ми се стори въплъщение на воин. Небесна ръти. Описания на такива същества могат да бъдат намерени в библейското литература. Кожа акиковано злато, коса акикоприна и очи на огън. Дадох телеграма на Анджела и преодолях някои трудности, тя дойде в Русия. Всичко това се случи през 70-те, когато появата на западняци не беше приветствана от тази страна желязната завеса. Не е ли това архангел, бих искал да знам, каза тя замислено. Светлина. Прав си, отговори Вълко. Причината, поради която на Лусиен е било позволено да напусне апартамента само няколко пъти в живота ми. Бях там с Анджела в деня, в който бях там. Запознала се е с Лусиен. Той погледна дъщеря ми, а след това и мен. Очи наоколо с чудо, изпълнени с такъв мир, такава чистота, чувствах, че съм в присъствието на божество. В това единственият момент, в който осъзнах, беше същността на една алхимична сватба, обновлението на природата, което израства от единствения идеал събрание. Дали Анджела се чувстваше по същия начин, попита Вера, която беше попитана. Трудно ми беше да повярвам, че е пълен със здрав разум. Изследователят може да се поддаде на смешни мистични опит. Мисля, че е така, отбеляза старецът. Кейт остави да изведе Лусиен от къщата. Ангелът се зарадва чист въздух, студен сняг, синьо небе, простор. Никога не беше виждал нева, никога не докосваше лед, никога не чуваше музика. В театъра. Ангела му показа човешкия свят и той се отвори. Преди ефирната. Не мога да кажа дали Анджела е отишла на започна да съблазнява Лусиен, но когато видя младия мъж, тя не можа да устои от изкушението. Те се влюбиха един в друг пред очите ми и скоро станаха любовници. А в 78-та година, връщайки се в Париж, тя му роди дете. Вярата беше зашеметена. Но бащата на Евангелина беше Лука Качиаторе. В биологичен смисъл Люк няма нищо общо с съществуването на Евангелия. Истинският родител всъщност случаят е Лусиен. Дали Люк е знаел, попита Азов. Вълко въздъхна. Не мога да ви кажа нищо за това след раждането. Дъщерята на Евангелин се затвори от мен. Но има ли някаква информация за този ангел някъде? Вера се принуди да говори. Съществуването на такова създание окончателно ще го докаже. Теория. Почти се страхуваше да продължи. Някакви снимки? Някакви видеозаписи? Всяка има ли доказателства за съществуването му? Няма нужда от снимки и видеоклипове, каза Вълко, пресичайки ръцете си. На гърдите си той погледна Вера в очите. Лусиен е до нас. Транссибирски експрес мислите на Бруно бяха заети от доклада на Анджела Вълко. Той е дълбок.
потопена в мисли за това, което е видяла в лабораторията Годуин, и не чух металната врата да се движи настрани. Когато разбра какво се случва, беше твърде късно, близнаците Грегори, заобиколени от цял облак гиборим, избухнаха в колата. Яна извади пистолет и изстрели избухнаха в колата. Мъжът извадил оръжие и се търкалял по пода, за да помогне на момичето. Тя не пропусна, но както и двамата знаеха, обичайното оръжието не е навредило на гиборимите. Кошумите бяха за тях. Като охапвания от комари до Бруно. Близнаците бяха великолепна гледка, невероятно висок, тънък, блед като мляко, гледайки в далечината, в празнотата, големи сини очи. Всеки от тях беше идеална извадка за научни изследвания. Фактът, че са присъствали, така да се каже, в две копия и притежаваше такова възвишено родословие, само направи обектите поценни. Бруно опита, виждайки ги през руяка гиборими, но нефилимите сега бяха толкова надежно защитен, че дори се съмняваше, че те. Все още присъства в каретата. Вълна от гняв се търкалява. Трябваше да бъде заловен в Санкт-Петербург. Ловецът прокара линията на гиборим, викайки на Яна, за да държи под око задната му част, съществата го обръжиха, разкъсвайки го с ногтите си. Дрехи. Ръцете и гърба на ангелолога бяха изгорени, сякаш той тичеше гол. В намотка от бодлива тел, забравяйки за всичко, Бруно изпадна в хаос бойно поле. Пространството беше изпълнено с порив на мразовит въздух, отвори се вратата към килията на Ено. По времето, когато той прокара изграждане на врагове, близнаците вече са взели АЕМ-АЕМ от клетката и са се насочили надолу по коридора, подкрепяйки я. Яна извика нещо в далечината, не можеше да измисли думите, и ловецът бил поразен от мощна вълна. Той падна на пода, намръщен. И пожела да не губи съзнание. Когато отвори очи, гиборимите лежаха из цялата стая, черни като мухи, изгорени. Електрически разряд. Яна стоеше над него, красивото и кратко лице изразена тревога. Добре ли си, прошепна тя. Като вдигна протегната си ръка, Бруно седна. Поглеждайки се по-отблизо, забеляза, че момичето в един паднал замах унищожи цялата банда врагове. Мъжът вдигна веждите си, без да се съмнява, че е като научукан ученик. Как го направихте? Има такова заклинание от гиборимите, каза тя с усмивка. Яна, помагайки на колега да стане. Един от многото, които познавам. Нямам търпение за следващата, каза ангелологът, като погледна. През вратата към празните отделения. Братята Григории не се виждаха. Те освободиха всичките ви пленници. Да вървим, предложи момичето, ще трябва да ги хванем отново. Бруно зад Яна побърза да премине през влаковите коли. Имаше тишина, пътниците очевидно не са знаели, че нещо се случва. Необичаен. Тъй като той и неговият спътник изглеждаха разтърсени. И отдъх той предположи, че ще им бъдат зададени въпроси, но това не последва. Хората са склонни да не забелязват, което излиза извън рамките на обикновеното. След като провериха целия влак, най-накрая се озоваха пред вратата. Със знак частен автомобил. Яна набра шифъра на електронната замък. Вратата не се отвори. Странно е, каза тя за кратко, опитвайки го втори път. Не разпознавам този вагон. Трябва да е бил затрупан в Москва. Бруно разбираше мисловния влак на Яна, ангелите можеха да останат във влака. Точно зад тази врата. Ако не можем да влезем в него, посочи той към вратата, можем да влезем. За обикаляне. Момичето помисли за момент, а след това се обърна и водеше. Хантър се връща в спалните коли. Тя дръпна една от вратите, ужасяващи спящи пътници, мъж и жена, заемащи противоположни места. Мъж скочи от леглото и нещо крещяха на руски, очевидно настоявайки нарушителите да излязат. От купето й, ако Бруно интерпретира правилно жестовете си, заплашва извикване на Файлов и следовател. Спускане на дланта си на рамото на мъжа, спътника опита се да го успокои. Скоро жена ми стана от леглото. Мъж, който крещеше още по-нервно. След известно време ангелолозите заедно отвориха прозореца в отделението. Яна направи жест, за да покани Бруно следвайте я, дръпна се и изчезна извън прозореца, но краката и кратко в черни обувки все още почива на свързването на прозорците. Един момент и те изчезна, Яна беше на покрива на колата. След като се сбогува с руската двойка с кимване, Бруно също излезе. Под студен вятър. Толкова силен студ за него. Не трябваше да го чувствам. Мигайки сълзи, той ги усети. Замръзнете точно върху миглите. Спътникът стоеше на ръба на каретата, балансиране, сякаш на въже, опанато във въздуха, изгряващо слънце изсипва огън върху косата си. Какво им казахте, попита Бруно, присъединявайки се към стоящия. На покрива на жена, металният удар на колелата и воят на вятъра, причинен. Крещенето му. Чичичо ми се е напил и се е изкачил на покрива на колата, отговори тя. Яна, и че нямаме друг избор, освен да се изкачим на покрива. Върнете го на вагона.
А те повярваха. Това е Русия, каза момичето, хвърляйки го по него. Блестящ поглед. Всеки тук има познат Чичо, който веднъж се напил в ада и се изкачил от колата на покрива. Обикновено полицията намира тези господа в снежни преспи с бутилка. Водка в ръка. Това е очарователна картина, въздъхна Бруно. Ето защо средната продължителност на живота на руските мъже, тя е само на 63 години. Ян успя да извика шум. И сега трябва да преминем към този вагон. Но ние трябва да бъдем предпазлив, прекомерният шум ще привлече вниманието на проводника към нас. Можеш ли да се справиш? Бруно се ядоса. С какво не можеше да се справи с Гиботрими, не означаваше, че той не е в състояние да се задържи. Наравна нога с Яна. Разбира се, ще се видим там. Преодолявайки съпротивата на вятъра, човекът вървеше по осеяните снегът на металния покрив на колата. Един слой сняг го хвана до глезените. Краката му сякаш бяха покрити с топлина, а няколко години по-късно в продължение на няколко минути загубиха чувствителност. Той скочи с лекота. Разделяне на вагоните, обаче, скачайки върху третия вагон, подхлазна, стъпвайки на слой лед, загуби равновесие и падна. Пейзажът отдолу бавно се обърна като ловец. Отръба на висока скала в безденен облак. Бруно удари силно покрива на колата, пометейки пухкавия сняг. И в разгара на студа, който го погълна, замръзването блестеше до самото начало. Чух стенание, идващо отдолу. Залепване на главата на тръба той видя Верлейн на дъното, вързан за метал перилата на платформата, които се вписват с цялото си тяло върху тесен корниз. Бруно направи жест към Яна и те слязоха в съда, където лежеше техният съвършено неподвижен другар. Верлейн не отговори на опитите да говори, изглеждаше едва жив, кожата стана сива, устните станаха сини, очилата в жицата рамката беше покрита с гъста слъна. С помощта на Яна, ангелологът развързва въжетата, помага на Верлейн да се изправи, отваря вратата и го влачи. В колата. Момичето веднага започна да търка дланите и ръцете си, за възстановяване на кръвоснабдяването на крайниците. Бруно тем изтичав до трапезарията, помолих за чайник с черен чай. И го занесе на приятел. До тогава Яна беше помогнала на Верлейн да седне. С гръб към стената. Обувките на ловеца стояха рамо до рамо и вземаха. Краката на Верлейн. В ръцете си тя разтрива кожата си. Бруно напълни чашата в чашата на каната донесена и с облегчение видях, че Верлейн пие чай без остатък. Напълване на чашата за втори път, той погледна ученика със съжаление. Косата му също беше замръзнала. Не трябваше да имаш никакви проблеми. Бруно каза. Вече пиейки чай по-бавно, Верлейн предложи. Ами ако те заведа при близнаците Грегори? Не е много разумно предположение, отговори Яна. Вече почти те убиха два пъти. Не бих изкушил съдбата, ако бях в твоите обувки. Ето е самата Сней, помоли Верлейн за подкрепа към Бруно. Тя командва всичко. Този факт вече предава начина, по който е възнамерявала да убие. Ти, отговори Яна. По какъв начин, пита се Бруно, принуждавайки се да не спори. С момиче. Тя току-що спаси живота му, той дължи дълг на ловеца. И все пак те се опитаха да притиснат Сная Грегори за повече от първия път. Десетилетие. И сега тя е в един влак с тях и чака, когато най-накрая е арестувана. Есеней обича да замразява жертвите си до пулпа преди как да убиваме, обясни Яна. Тогава има по-малко кръв. Сладък навик, каза Верлейн, бледо. Грегори вече те е изгорил и замразил. Яна коментира ситуацията. За да преминете през останалото елементи, просто трябва да бъдете удавени или погребани живи погребан. Но повярвайте ми, вече сте изкушили достатъчно собствените си. И моята късмет. Понякога нашите благородни импулси завършете с нищо и трябва да изчислите собствените си загуби. В допълнение, Бруно поставя по висока цел от риболова. Гроздове от нефилим. Верлейн погледна шефа под въпрос. Отиваме в паноптикон, отговори той, знаейки добре. Риска и опасността, на които той е изложил всички, и все пак осъзнавайки, това не може да пропусне възможността да посети затвора на Годуин. Бруно се наведе към стената, виждайки плъзгащия се поглед. Покрай прозореца има студен пейзаж. До момента, в който след като е преминал през планините Урал, те ще стигнат до Азия, до известния. Челябинск затвор на Ангели все още имаше много часове. Резиденция на доктор Рафаел Вълко, Смолян, България, Вера наблюдаваше отблизо Азов, оценявайки всеки от неговите жест. Познаваше мъжа достатъчно добре, за да той разбира как се опитва да сдържа чувствата си. Христо беше извън себе си и Вера рядко срещаше хора в такова състояние. И ти знаеше, каза той, не, прошепна по-скоро Азов. Но те мълчаха през всичките тези години. Само защото нищо не се получи по начина, по който очаквахме, каза Вълко.
И какво се обърка, попита Света. Евангелин се оказа човек, продължи ученият. Поне така мислеше майка и кратко, година след година намалява Анджела се надява, че ангелът ще се появи в дъщеря и кратко. Наследственост. С всеки кръвен тест, разочарованието на майката увеличава. Вера си спомни филма, който е гледала в складовете. Ермитажът вчера сутринта взе проветките с кръв, подписано с различни имена. Сега тя разбра защо има кръв. Алексис и Лусиен са държани отделно. Дали Анджела е анализирала кръвта на дъщеря си? Да, тя ръководеше проучването, отговори Вълко. И не се ли страхуваше да постави Евангелин в опасност? Вера попита. Изглежда, че резултатите от теста не обещават никакви света, каза. За съжаление, прав си, каза Вълко. Евангелията остана напълно човешка. И Анджела, решавайки, че дъщеря и кратко не се различава от хората, ангажирани в другите проекти. Една от тях се превърна в истинска мания за нея. Имате предвид развитието на вируса, каза Вера. Да, съгласи се Вълко. Това беше невероятно постижение, продължи жената. Не съм съвсем сигурен какъв е самият вирус за нея. Такава радост, каза ученият. Плановете и кратко предполагат нещо. Нещо повече от епидемия сред ангелите. Вирусни заболявания лечимо. Тогава ангелите ще могат да се изключат. Възможността за инфекция. Анджела беше наясно, че един вирусът, който тя е създала, не е достатъчен в този случай. Тя мечтаеше напълно унищожи на филимите. И затова тя трябваше да по-силни и по-надежни оръжия. Затова я убиха, отбеляза Азов колебливо, сякаш смъртта на Анджела беше новина за него. Неточно, отвърна Вълко. Татяна е изобразена в книгата на цветята. Опитах се да ви предам, че това акварелът е врата към по-висока цел. Нещо повече възвишен от само аптеката на Ной. Да, разбира се, Света вдигна разговора. За Анджела. Но все още не разбирам къде отиваш. Вълко продължи. Анджела смяташе, че рисунката е нещо. Нещо повече от чирак скица на велика херцогиня. Тя покани бях на штрек и след като изучавах акварел, открих, че Анджела е права, има много повече смисъл, скрит в рисунката, отколкото може да бъде подозиран. Какво имаш предвид, попита Света. Мисля, че разбрах, каза Вера, вземайки книгата от Света. Цветове и обръщане на страници обратно към върха, където на Месинг Олтиеме и посвети книгата на нашия приятел. Когато Надя вчера тя ми даде албум, тя каза, че първият наш приятел, Мосю Филип, предсказа раждането на наследника на кралицата на 1902, след което господарката я претърпя нещастен фалшива бременност. Започнах да се интересувам от тази бременност, когато се опитвах да я разкрия. Мистерията на произхода на Лусиен продължава Вълко. И не можах да намеря няма информация за нея, освен че е станала това е източник на значително смущение за краля и кралицата. След нея те уволниха всички лекари, бабачки и акушерки. Господин Филип е изпратен в Париж. Честно казано, това е мрачна картина. Но какво ще стане, ако бременността на Александра изобщо не беше фантом? Вера попита. Значи искаш да кажеш, че кралицата е родила. Навреме. Азов попита. Да, каза Вера, която започна бързо да премахва в опашка хлабава коса на гърба на главата. Ами ако Александра да родиш нещо, но не и дете. Изведнъж тя роди дългоочаквано яйце в къщата на Романовите, а след това, опитвайки се да се скрие истината ли е, че трябва да се отървем от всички възможни свидетели. Мислейки за момент, Вълко се усмихна спокойно. Това е напълно възможно, но не обяснява защо това е яйцето, което се е родило. Как може това да се случи внезапно след толкова много векове чакане? Вярата спря, размишлявайки как най-добре да я изложи. Версията, на която тя възнамерява да изгради кариерата си. Предполагам, каза тя с закачлива увереност, че господин Филип е направил предсказание, че Александра ще роди син, защото, подобно на предшественика си Джон Ди и Распутин, който го последва, се научи да общува с ангели. Всички я гледаха мълчаливо, без да знаят какви изводи могат да бъдат направени. От предположението на изследователя. Вашата теория обяснява появата на записи в енохиан езикът, присъстващ на всяка страница на албума Замислено света каза. Но не и фантомната бременност на Александра. Всичко ще стане ясно, ако приемем, че господин Филип той успя да призове архангел Гавраил, продължи Вера. Представете си, че пазителите не са единствените ангели. В комбинация с земни жени. По мое мнение, белаговестието Гавраил трябва поточно да се нарича концепцията за Гавраил. Съюз с него Мария не беше единственият акт на плътско общение на жената. С представител на небесния воин. Това не е сериозно, отвърна Света. И тя не мисли така, прошепна Азов.
През последните години събрах исторически и ангелологически доказателства за непорочно зачеване, особено според версията Евангелията на Лука. Целта ми беше да направя проверка. Истината на старата еретическа представа, че Исус може да се е родил в резултат на плътския съюз на девата архангел Гавриил. Идеята наистина не е нова. Спорове за природата благовестията са заемали теолози и теоретици на ангелологията в продължение на векове. Един лагер вярваше в това, което Люк описва подробно. Раждането на Исус, Божия син, в резултат на слизането на Мария Светият Дух, който прави Гавриил прост пратеник, който е в писанието с ангелите. В друг лагер се смяташе, че Габриел съблазнила Мария, но първо при братовчетка си Елизабетите се родили. Деца Йоан Кръстител и Исус. Предполага се, че те са първите. В потомствената линия на висшите същества, чисти божествени ангели. Чието присъствие би послужило като избавление от въплътения нефилимът на злото. Въпреки това, Йоан Кръстител и Исус имат деца. Не беше. Те не оставиха наследници. Значи предполагате, че Йоан Кръстител, Исус Христос и Лусиен Романов бяха един и същ баща. Азов попита. Точно така, заключи Вера. В непосредствена близост до тази къща ще има хора, които с готовност ни изгарят на клада, когато чуят такива предположения, света каза. Страхувам се дори да си представя какво биха направили, ако бяха чули това се дължи на предположението ми за разследването, продължи тя. Жена. Оказва се, че произхожда от архангел Гавриил и нефилистката майка Александра, Лусиен проследява потомствената си линия от най-високото, така че отпадналите. Истински манихеизъм, написа света. Ако мислите за Парсивал Грегори, вторият дядо Евангелини, това няма да бъде благочестива сме от гени изобщо, Вера каза. Достатъчно е, каза ученият твърдо. За работата на дъщеря ми, причината, поради която тя е живяла и умяла. Няма да ви позволя да опозорите наследството и кратко. Така че Евангелин беше просто обект за нея. Уча. Вера попита, без да вярва на ушите си. Вълко нямаше право да говори за Евангелин толкова студено. Един тон, сякаш за него тя беше просто обект на мисълта. Експеримент. Зачеването на дете се превърна в най-блестящото и рисковано актът на Анджела през цялата и кратко кариера, каза Вълко. Тя разбра в какво се забърква и извърши действията си съзнателно. Той скана ръце над гърдите си и погледна гостите мрачно. Детето не беше глупава прищявка. Дъщеря ми го направи. Карта на тялото и безопасността си, за да роди Евангелин. Но току-що казахте, че Анджела и Лусиен са се влюбили в един на друг, каза Азов. Този акт беше неочаквана последица. И на какво разчиташе в този случай, попита Вера, страхуваше се да осъзнае колко пресметлива би могла да бъде. Ангела. Тя не можеше да си представи това. Казвате ли, че е напълно наясно с последствията от действията си? И какво според нея трябва да бъде Евангелин? Абсолютни оръжия, отговори Вълко. Която се основава на естествената иерархия на ангелските създания. Има различни редици небесни същества, архангели, серафими, херовими, сили. Има и дяволски редици, редиците на падналите ангели, демонични същества, отхвърлени от небето. Ангела знаех точно как се различават един от друг. Знаех, че силата на един ангел трябва да се измерва с силата на друг ангел. Знаеше, че лъжата се случва. Генетично създаване на големи или клонинги, всички произведени. Анимирани същества няма да бъдат успешни, тъй като това противоречи божествена иерархия. Дъщерята също знаеше, че за да завладееш създанието, което идва от човека и ангела, човек трябва да създаете друго, помощно създание. И така. Те се опитаха да създадат нов вид ангели, които биха посилен от нефилима. Азов каза с напрегнат глас. Оказва се, че Анджела е нещо като Франкенщайн, създателят на голем. Дъщеря ми направи нещо по-смело. Казваш ли, продължи Христо, че Анджела е родила? Детето да използва като оръжие. Оръжията не са най-точната дума тук, продължи Вълко. Чуйте името, то отгатва цялата и кратко съдба. Момичето е кръстено Евангелин. Това е Ева и ангелът. Детето е трябвало да се превърне в нова Ева, ново създание, наречено Преобразете света. Да оставим на страна семантиката. Трудно е да се повярва, че Анджела използва собственото си дете в някакъв генетичен експеримент, каза Азов колебливо. Както и да е, сега няма значение. Експеримент. Неуспешно, каза Вълко. Защото Евангелин се оказа човек, попита тя. Убеждение. Болно женско създание с розово, непрозрачно кожа, червена кръв и пъп, като Габриела, баба и кратко на човешката линия. Ученият отбягва очите и спокойния тонус той каза, така че Анджела направи нов опит. Наистина. Възкликна Вера, отбелязвайки, че едва ли е възможно не премина към кръщене, промени тона си. Не разбирам.
Преди Анджела осъзна, че не може да роди ангел, измина много време. Какво успя ли да направи още един опит? През 83-та година дъщерята се завръща в Санкт Петербург и поднови връзката си с небесното същество, което беше бащата на Евангелия. Тя не каза на Лусиен за съществуването си и не му разкри причината за възобновяването. Отношения. Не мисля, че Анджела е знаела какво прави. Безразсъдно и безсърдечно. Тя правеше своето нещо. Със сигурност, че второто и кратко дете ще бъде момче и на това. След като се роди същият ангел воин, от който се нуждаеше. Раждането на такъв син щеше да сложи край на борбата срещу нефилимите. И тя си проправи път, попита Вера. Вълко отговори тихо, дъщеря ми носеше бебе, когато беше убита. При аутопсията. Оказа се, че бебето е момче. Видях тялото му. Златен кожата и белите крила на архангела. Второто дете на Анджела ще бъде воин. Той ще донесе мир и тишина на нашия свят. Въпреки това, това ангелът спасител умрял заедно с майка си. Какво се случи с баща ми, попита Вера. Когато Анджела умря, осъзнах, че трябва да намеря Лусиена, каза Вълко. И след много месеци търсене той открил, че е затворен в Сибир. Той трябва да е бил изпратен в паноптикон, каза тя. Другар. Слухове за съществуването в Сибир на огромен затвор за ангели постоянно се разпространява сред руските ангелолози. В това предполага се, че е имало голям корекционен център, старомоден, естетически изтънчен, безупречно проектиран. И непревземаема. Никой никога не е потвърждавал съществуването на. Всъщност паноптиконът. Точно така, отговори Вълко, руски ловци на ангели хвана Лусиен в деня, в който Анджела умря и изпратен с влак в Сибир. Искаха ли да го изследват, попита Вера. Разбира се, отговори ученият. Такова великолепно творение, това беше чудесна тема за анализ. Биологични изследвания синът на Архангел може да се простира в продължение на няколко години. Но нашето общество е създадено, за да се бори с нефилимите. Света каза. Възможно ли е да се изпрати до заключението на творението, идващи от напълно различен, наистина божествен ангелска форма? Не мога да съм сигурен, че ловците и пазачите разбрах разликата, отговори Вълко. Също затвор работи извън нашите конвенции. Подчинявайки се на внезапния импулс, той направи жест, за да ги покани отново. Отидете в градината, където на масата е показана предиловска закуска. Плодове, оранжеви ягоди, сини ябълки и зелени портокали. Студеният планински въздух прегърна голите ръце на Вера и когато се приближи до масата, тя се намръщи. Седнете, покани Вълко, като премести стола за нея. Трябва да ядете, преди да приключите разговора. Жената седна с всички, гледайки приятелите си. Изберете плодовете от ястието. Като ягоди, Вера с нож и вилицата го наряза наполовина. Дебелината се излива от ядрото. Портокалов сок. Отваряйки термоса, собственикът на къщата изля кафе в чаши, съдейки по миризмата, напитката е подобрена от някои зеленчуци тинтура. Вълко продължи оттам, откъдето тръгна. Този затвор, паноптиконът, се финансира по начина, по който вие и аз сме. Дори не можем да си представим. Ето защо, тя е перфектно оборудвана и надежден. Учени от затворите провеждат експерименти с затворници-ангели. Те изследват кръвта и ДНК, правят биопсии, вземат проби. Костна тъкан и МР се извършва, дори небесни същества се оперират. Те са много мощни, но са обект на абсолютна власт. Вълко замлъкна, за да отреже плод, който изглеждаше на Вера като хибрид на киви. И круши, най-висшият авторитет там, британски учен на име Мерлин Годуин. Вера почти се задави на кафе, това е името на Мерлин. Изказването на Годуин в тази градина противоречи на всичките му настройка. Тя погледна часовника. От тогава е изминал почти един ден, как Варварина гледаше разпитана Анджела в тъмницата на Зимния дворец. Тя най-накрая стигна до сетивата си. Но Мерлин Годуин е предател. Годуин беше в кахоти с Грегори от самото начало, съгласи се той. Учен. Но тогава защо му беше позволено да продължи работата си, попита той. Азов. Светла и аз трудно намираме средствата за работа, докато престъпникът има неограничени средства и всякакви оборудване. Академията смята, че се нуждае от изследванията си, отговори той. Вълко. Престоят му в Сибир е форма на арест, е постоянен жител на паноптикон и няма контакти с външния свят. Това означава, че самият той е затворник, каза Вера. Е, като директор и главен специалист, той едва ли е голяма работа. Отговаря на това определение, каза Вълко. Той е най-висшият авторитет в паноптикон, но властта му изтича извън стените на затвора. И продължава работата си за Грегори, не знам как го прави. Но защо, попита Света, как биха могли да го позволят, за да продължи изследванията си?
Не мога да си представя, че Григорий използва собствените си като обекти на експеримента. Имам някои предположения за това, каза той. Вълко намигва във Вера. Подозирам, че трупат генетика там. Информация, за да подновят по някакъв начин телата си. Те не разбират едно нещо, че всичките им усилия са безполезни. При липса на същество, способно да си представи необходимото биологичен стандарт. Така че Лусиен Азов започна. Погрижих се за него, каза Вълко и в гласа си Вера чух гордостта на човек, който е опитвал целия си живот с ума си. Разгромете ангелите. Извадих го от Сибир, преди дори да го вземе. Успя да причини вреда. Тук ли е, попита дамата. Всичко си има време, скъпа моя, каза Вълко. На мен за отговори и аз ще ви дам някои от тях. Ученият се наведе обратно на стола си, чаша кафе, която пушеше в него. Ръка. Както знаете, дъщеря ми основа научна дисциплина, генетиката на ангелите. Но може би не знаете, че работата и кратко е била последвана. Врагове. Те се надяваха да произведат ангели с помощта на генетични инженерство. Въпреки това, изглежда, че сте казали, че Анджела не вярва в клонирането. Азов каза. Тя не го намираше за удобно, каза Вълко. Аргументите цитират основните принципи на наследствеността, генетика, естеството на митохондриалната и ядрената ДНК. Колко учени, толкова много мнения по този въпрос. Каза старецът. Посетихме достатъчен брой религиозни изследователи, които са искали да ексхумират останките и Йоан Кръстител анализира своята ДНК. И вие, разбира се, им казахте, че не виждате много в това. Значение, каза Вълко. Казах, че предавателят на важни свойства е митохондриална ДНК на жена. Тя е копия на ДНК на майка си. Баби, прабаби и тъна. И затова Йоан Кръстител. Като човек и вероятно произлязал от Архангел Габриел не наследява това качество. Анджела установи, че същото правило се прилага на женския нефилим, продължи Вълко. Реплика майчината линия е вградена във всяка родена жена, ни дава невероятна възможност да изследваме структурите ДНК на древните жени. Нефилимите обаче са произлезли от ангели и от жени. Вера напомни. Митохондриалната ДНК може само да ни доведе да се върнем на човечеството, но не и на ангелите. Точно така, съгласи се Вълко. Лусиен е негоден за собствените си цели. Да, той дойде от ангел. И беше изключително чист. Но, като техниката на 80-те години от миналия век, Годуин не може да посочи необходимите последователности в гените на Лусиен, въпреки че той имаше много добър наследственост. Митохондриалната ДНК е точно съвпада с ДНК на майка и Александра Романова. Ядрена е немислима смесица от гени на човешки родители, нефилимите и потомствената линия, която Годуин не успя да идентифицира и затова го намира за безинтересно за своите планове и проекти. Ами Лусиен, попита Вера отново. Тя не можеше да се отърве от него. От желанието да видиш мистериозното създание, да го докоснеш, усетете топлината на кожата си. През 86-та година най-накрая намерих ангел. В сибирския затвор, където Годуин го крие. Ужасни условия по какъвто и да е начин. Не го е засегнал, трансцендентно същество в буквалния смисъл на думата. Думи, сякаш се плъзгат покрай превратностите на материалния свят. Но все пак знаех, че трябва да бъде спасен от затвора и за това трябваше да бъде спасен. Убеди Годуин, че има много поценен елемент от Лусиен, съставка в тайната отвара на Ной. Силфиум, предположи Азов. В пакета, който ми даде в 85-та имаше две семена, каза Вълко. Един, който дадох на Годуин в замяна на Лусиен. Защо? Старецът се възмущаваше. Как бихте могли да извършите такова нещо? Безотговорен акт? Първо, ако Лусиен беше останал в Сибир, рано или късно Годуин, т.е. Грегори, би могъл да го направи по един или друг начин. Можете да бъдете сигурни. Второ, какво е повече важното е, че знаех, че нямат представа за състава. Записано е само на едно място. В книгата на цветята на Распутин, каза Вера. В античен магазин на стара дама точно под нос на Грегори. До сега, каза Вълко, поглеждайки. На чантата на Верина, за да се увери, че не я е оставила в къщата. Но дори и Годуин да може да покълне силфиево семе, тогава не можах да го използвам. И затова извадихте Лусиен от Русия, коментира той. Азов. С ангела дойдох тук в планините, надявах се да изследвам. Организма на небесното създание, за да разбере неговата природа. Имайте във вашия не всеки успява да се освободи от потомъка на серафините. Особено след като... Класификацията на ангелските системи не е последното място в нашата работа. Лусиен е произлязъл от най-висок ранг. Така ли е тук в Родопите сега, попита внимателно Вера. Слушайте учения. Тя отбеляза как гласът на Вълко е изпълнен с решителност, докато той говореше за Лусиен и амбицията светна в очите му.
Премина няколко дни, откакто дамата прегледа направените серафи на вълкоснимки на пазителя. Трудно ми беше да повярвам, че тя ще види такова създание в плът, докосване с него, говорете с него. Вълко кимна с очевидна гордост. Дадох му стая тук в скромната си колиба, той обаче не можа да остане. През цялото време напусках дома си, за да се скитам. В Родопите, прекарвайки дни и нощи в клисурите. Понякога го намирах. На върха на някоя планина, изкреща като слънчев лъч и възхвала на небесата, а понякога и в пещера, потопена в техните мисли. След това го заведох в гърлото на дявола, близо до което той. И остана в продължение на много години. Мисля, че близо стана. Ангелите, квартала с пазителите му носи утеха. Нещо в душата му намира мир в този кръг на ада. Седми кръг. Насилие. Смолян, Родопи, Вълко сложи краката си в туристическите си ботуши, наведе се и завърза връзки за обувки. Пролетта в планините е студена и за да не замръзне, те ще се нуждаят от дебели якета и ръкавици. Влизайки в оранжерията, върна се с няколко якета на гортекс. След това дойде към металния шкаф и извади малки лакирани кутии, лъжици, изработени от различни метали, хоросан с вредители и някои стъклени съдове. След това внимателно поставих всичко в раницата си. Опаковайки кърпа около преносима газова печка, добави той това е за друго оборудване. На долния етаж, в пещерата, всичко, от което се нуждаете, трябва бъдете под ръка. Вдигна се, Вълко се обърна към останалите. Разпределени якета, даде на всички шапка и няколко ръкавици. Съмняваше се и в двете. Жени, светлина и вяра. Тънък и дъбени в Черно море не знаех по голямо физическо натоварване, отколкото преместване на купчина книги от един рафт в друг. Вяра, ако той правилно разбрана, се различава от нея с малко. Нито нямаше подходяща подготовка и сила за кампанията. Той се опита да си припомни, че самият той някога е бил новак. В планинския регион и че трябва да бъдете търпеливи с по-младите си колеги. Първите експедиции на Вълко се провеждат в Пирените, където те с първата му. Съпругата Серафин се влюбила един в друг. В годините, които последваха след сватбата, те продължили да търсят следи от нефилимите в планините. Работа съпругата в Родопите промени съдбата на съпрузите. Открития VALKINA, среща с пазителите, снимки, направени от Серафина мъртъв ангел и, като голямо постижение, постигането на Лира. Никой не е правил подобно нещо преди и самият той, въпреки че факта, че са минали почти 70 години, никога повече не са достигнали предишни височини. От тогава Рафаел се е женил още два пъти, но никога. Беше в състояние да забрави блестящата Серафина. Може би го е направил. Носталгичен спомен за живота им заедно, но му се струваше, че в планините той е поблизо до нея, отколкото където и да е другаде. Те се отправиха през гъстата гора към околните смолянци. Върховете. Необходимо е да се заобиколят селските пътища близо до Триграден и слез в гърлото на дявола отзад. През годините той направи това пътуване многократно, като със себе си видеокамера, за да можете да записвате това, което виждате. Но днес не взех със себе си нито тетрадка, нито видеокамера. Вълко знаеше, той прави последното си пътуване до пещерата. Снегът тук се стопи през март и те се надигнаха с крачка. На почвата, осеяна с борови игли и камъни, усещане за безопасно под прикритието на короните на огромни вечнозелени дървета. Празнина между облаците отворена, слънчева светлина плъзна се върху горския под през голите клони на липа. Учен погледна назад, търсейки дим, издигащ се от комина му. От собствената си каменна къща струята стана потънка и потънка. И потънък, а сега напълно изчезна. Когато стигнали до дяволското гърло, слънцето изгрявало високо. В небето. Светлината му превръща камъните на планинските върхове в сребро. Вълко поведохме пътя надолу по стръмно изкачване. Гората по пътеката остава дебел. Зад високия черен трън имаше голяма и тъмна уста. Пещери. Имало едно време вход към дяволското гърло. Траките построили светилища в този трактът, пише се за него. Много митове и легенди. Местните жители смятат, че Орфей е тук, той слезе в подземния свят и нямаше съмнение, че в самия дълбините на подземните лабиринти са обитавани от демони. Всеки, който влиза там, ще бъде прокълнат, отхвърлен от земния живот, завинаги потопен в тъмнина. Приближавайки се към входа, Вълко си спомни как веднъж забеляза за първи път. Път. Тогава му се струваше, че е видял само дупка, която зееше. В планинския склон, толкова подобен на всички останали пещери, колкото е това се случи по време на походите ми. Но, разбира се, тази пещера превъзхожда всички останали. Рафаел никога не може да забрави победоносна усмивка на лицето на Серафина, когато се върна Париж след втората ангелологична експедиция. Тя намери начин, води към подземния свят
и излезе от него на светло, като основното нещо съкровището на тъмницата. Разбира се, всичко се промени след смъртта и кратко. Мъжът останал в Париж, оженил се отново, отгледал Анджела, разведена, погреба я. И само след смъртта на дъщерята, когато прекъсна последните си връзки с Париж, предприе свои собствени пътуване до дяволското гърло. 25 години Волко се изкачи на стръмни скали и понякога, криейки се близо до водопада, шпионира нефилимът, експериментите на ангелите, ги наблюдавал. Напредък. Ученият чакаше деня, в който щеше да се върне тук и да може да направи всичко. Разрушавам. Година след година животът му е прекаран в тази уединена пролом. Той се маскира толкова добре, че съществата никога не са били толкова лоши. Не знаеше кой е и какво прави. Волко се жени за българка. Научи се да говори езика си без акцент, общува с местните хора мъже в селския бар, направи всичко възможно, за да свикне с ролята. Ако нефилимите знаеха истинските му намерения, тогава те веднага ще се справят с врага. Но те останаха. В невежеството. И сега изследователят е дошъл тук, за да си отмъсти. Облегнат на гърба си към камъка на входа на пещерата, той погледна. Към младите сателити. След това обърнах погледа си към небето и се замислих. За това, което ще бъде тук след няколко часа. Хвърлен през въжена стълба корниз. Вярата се приближи, отведена на върха. Линкли направи първата стъпка надолу. Спускането ще бъде трудно и опасно. Познатият звук на водата изпълваше дефилето и Рафаел беше изненадан, че Чевера и Азов не са задавали никакви въпроси за вътрешното дяволското гърло, вярваше в историята на Лусиен и не проверете думите му. Преди това агентите не вярваха на никого. Волко знаеше митовете, свързани с пещерата, но знаеше и неговите геоложки характеристики. Спомних си дълбочината и дължината дяволското гърло си спомни всички контурни линии, изобразяващи това място на топографската карта, ученият не е забравил звука на водата. Идващи от реката, която се втурва надолу от водопада. Той е бърз. Слезе долу, изчислявайки всяка стъпка, внимателно поставяйки краката си нагоре на стълбите. Поглеждайки през рамо, Рафаел. Опитах се да видя нещо в безкрайната мъгла. Знаеше, че когато слезете, шумът ще стане посилен. Но тъмнината в дълбините ще започне да омекотява. Когато Волко започна да разграничава само бели кукълчета от собствените си пръсти по решетките на стълбите, той осъзна, че дъното пещерите не са далеч. Дяволска пещера на гърлото, Смолен следвайки учения през тъмнината, Вера видяла протегната. На скалата има костна фигура, пресечена над гърдите му с бледи ръце. Снимки на мъртвият пазител, направени от Серафина Вълко преди година. В Париж направи силно впечатление на Вера, но сега пред самият мъртъв ангел се появи в плът. Кожата му изглеждаше жива, кадрици от златна коса слязоха към раменете. Спиране над него с тялото си, накисвайки неземната красота, тя изведнъж почувства, че следва по път, предопределен много преди раждането и кратко. Изглежда, че съм жив, каза Вера. Тя вдигна бяла метална дреха и я опитваше с пръсти. Плът. Няма да го докосна, посъветва Вълко. Радиоактивността може да е твърде висока. Телата на ангелите не е предназначен за докосване на някой друг. Азов се наведе към тялото си. Мислех, че не могат да умрат. Дарът на безсмъртието може да бъде отнет толкова лесно, колкото може да бъде даден. Да, сър, каза Вълко. Клематис вярваше, че Господ е отхвърлил ангели в отмъщение. Не е трудно да се предположи, че животът небесните създания са подобни на човешките същества. Критърс живеят в сенките техния създател и във всичко зависи от неговото божествено желание. Волко, който е виждал лъжливия пазител повече от веднъж, веднага насочих се дълбоко в пещерата. Вярата последва вълнообразния лъч фенерчето му в студената и влажна зала. Мъжът спря пред депресия в стената, която при внимателно наблюдение се оказа коридор с изсечения. След като преминаха през него, влязоха в голяма стая. Имаше тишина, светлините бяха включени и тихото скърцане на писалката можеше да бъде чуто. На хартия. От масата станах и се насочих към тях едва забележими фигура. Лусиен нарече Вълко почти с шепот. Какъв е проблемът, чу се малък глас. Донесох хора и искам да ги приемете, каза той. Рафаел, имаш ли нещо против, ако влезем? Ангелът се поколебал, но осъзнал, че не може да откаже. Той се оттегли. Отстрани и позволи на хората да влязат. На маса въгъла гореше свещ, хвърляйки трептящ блясък. На празни страници има стилено. В пещерата нямаше много, лавица за книги, плътно опакувана с книги, избледнел килим, малка маса и дървен футюел до нея. Вера си помисли, че тя влиза в оскъдната и уединена килия на отшелник. Нямаше никакви. Без легло, без храна или вода.
Жената знаеше, че ангелите могат да съществуват без удобствата на материалния свят, защото телата им са направени от въздух и огън. Лусиен е заобиколен от аура спокойствие, същество, което се случва отвъд времето. В същото време изследователят изпитвал страх, благоговение. Благоговение и благоговение. Исках веднага да падна на колене и да слушам. Красотата на един ангел. Лусиен спокойно разпери крилата си и веднага ги скъна. Сякаш защитава тялото си, което изведнъж се оказа твърде крехко за човешките очи. Вярата се опита да разгледа небесното съществото беше повнимателно, но кожата му блестеше като свещ. Под погледа на госта изглеждаше, че се стопява, ръцете му, разтваряне, те се превърнаха в крила, а крилата изчезнаха в тъмнина. Вярата беше сигурна, че ако се опита да сложи ръката си на рамото си, пръстите му ще мине през тялото. Тя подъл погледна към Азов и света. Беше очевидно, че нейните спътници никога не са виждали такова великолепно създавам. Въпреки цялото обучение и знания, те бяха шокирани. Лусиен попита. Донесохте ли мастило? Разбира се, отговори Вълко, като извади буркана от джоба си. Изпускане върху дървената повърхност на масата. Нямате нужда от повече хартия. Още не, каза ангелът. Вълко се обърна към Азов. Лусиен е отчасти Серафим и следователно неговата природа изисква да се даде похвала на господа. Катя го научи на мюзикъл нотации и от тогава той постоянно пише псалми. Не си дошъл тук, за да слушаш песните ми. Лусиен каза, гледайки внимателно посетителите. Не и днес, отговори ученият за тях. Дойдох, защото трябва ми тигел и куп. Вера предположи връзката между двете и двете сякаш последваха. Дългоочакван план. Връщайки се в леглото, Лусиен извади изпод него добре износена гледка. Куфър. Штръквайки върху ключалките, той вдигна капака и извади дървената. Кутия. Вътре имаше яйце от Фаберже златно, бижута с диаманти и рубини съкровище с голям кабухон, 24 на върха. Лусиен предава артефакта на Вълко. Този, който се огледа наоколо, той кимна одобрително. Вера забеляза как е започнал нукътя. Под декорацията и натиснат. Механизмът штракна и капакът се отвори, показване на световните аксесуари за златен маникюр. Извадете ги, Рафаел извади чаша от яйцето, което образува вътрешностите му. Гладък и плоският съд е направен от прозрачен скален кристал. Това е яйце на Несесер, каза Вера, едва обръщайки се към него. Не и за себе си. Реална, същата като великата херцогиня Татяна, изобразена в акварела си. Чудесно, продължи Вълко, изваждайки две туалетни пръчки. Показване на жената. Дълги тънки златни тръби бяха поръсени с диамантен прах. Един мъж ги прецака в малки дупки. В яйцето и кристалния съд. Така че този артефакт се оказва нещо повече от скъпоценна дрънкулка. Всъщност изпълнява функции. Куп за дестилация, съд, в който може да се приготви алхимично вещество сме. Кварцовата чаша, която образува вътрешността на яйцето, е отличен инструмент за създаване на еликсир. Златните тръби, като серпентина, предават течност от първата корабът във втория. Яйцето съдържа отвара и я защитава. Дъщеря прехвърли купчето за дестилация на Лусиен за съхранение. Ангелът отново го скри преди ареста ми и след като освободих внука си, открихме в кеша и този елемент. Вера погледна миниатюрния апарат, яркия блясък, скъпите камъни привлякоха вниманието и кратко. Тя и си представете не би могло да има степента на предвидливост, съвестно планиране, което Анджела Вълко показа, оставяйки яйцето с Лусиен. Вероятно тя планира всичко от откриването на съставките, докато не се комбинират в присъствието на сина. Накрая Вера помисли за, че това яйце е било докоснато от пръстите на самата императрица. Края на краищата, това изигра ролята на фокуса на всички планове на Мусю Филип и след това и Распутин. Вера докосна кристалния съд, плъзна пръста си. Върху гладка повърхност. Трудно е да се повярва, че цели поколения са го търсили. Нямаш представа от колко време търсиш, каза той тихо. Каза Вълко. Пътят от Ной до тази пещера е труден дори представям си. Имате истинска формула, която е била тайно предадена. Поколения магиосници, алхимици, учени и мистици, всички от чието писания те бяха на празни, защото нямаха най-важното съставки. Лафия, добави Азов. И Вълкина направи света последното уточнение. Е, да, разбира се, каза ученият. Въпреки това, най-важното, наличието на ангелско създание като Лусиен е необходимо роден от яйце и произлязал от архангел. Присъствие такъв ангел е абсолютно необходим. Но Лусиен е с нас, както всички останали. Остатък. И смятате ли, че сега наистина е възможно да се създаде отвара? Азов каза и Вера забеляза любопитство в глас си, безкористният интерес на учения в дълбочина.
Скоро ще видим това, отговори Волко. Трябва ти огън. Извади преносима газова печка от раницата си, извади мачове. От джоба си и запали огън. Сини пламъци съска на мига. И се вкупчи в малка светлина. Сега имам нужда от рецепта, каза той. Вера извади албума от чантата си и го предаде на Волко. Издърпване на цветятелто. Под таканната хартия той ги пусна в съда, те започнаха да тлеят. Процесът отне няколко минути. Скоро цветята се обърнаха в бяла течност, миришеща на смола. Вземайки кораба в ръцете си, ученият внимателно го разтърси. Вискозна течност. Разбърква се и се установява на дъното с лепкав сироп. Скоро кафяв, дебел, подобно на карамел, варята се придържа към стените на съда. Взимане на дълга метрот, Волко разбърква веществото и казва. Сега е време да разтопите ролката и да добавите силфи. Ученият извадил епроветка от джоба си. Една жена забеляза на дъното си тичинки от цветя, дебели като муха педал. Ето цялата реколта от силфи, получена след много години. Самоусъвършенстване, каза Волко. Надявам се, че е достатъчно. Ученият извади щепсел от епроветката и изля тичинките в сместа. Те трябва да се добавят бавно, каза той, без да се откъсва. Поглед от процеса. Няколко бита наведнъж. Влизайки в контакт с първите частици, гъста кафява варя със скани и започна да втечнява. Следваща порция силфи го превърна в златен кихлибър, ярката жълтеност на който може да се състезават в блясък с яйцата на Фаберже. Старецът се изсипва в останалите частици, наблюдавайки как те се разтварят в състава. Отстъпление назад от масата Вера мислеше за хората, които прекараха дните си в безкрайни експерименти, в търсене на тези, които не съществуват в света съставки. Те измислиха безполезни рецепти, последваха неясни метафори и в крайна сметка прекарват живота си по този начин и недостижим сън. Тя, разбира се, се надяваше на чудо и все пак. Съмняваше се, че същият безперспективен път може да ги очаква. Вяра, скъпа моя, каза Волко, имам нужда от твоята помощ. В очите му проблясваше блещукане. Окачване. Вярата застана зад гърба на стареца и разкопча веригата. Метал задържа топлината на тялото си. Ще се разтвори ли, попита света. Волки да е изключително мек и неподвижен, каза Волко. Разбъркване на сместа. Варварина отстранява висулката от веригата и я спуска в тигела. И сега това е кръв, попита ученият. Кръв попита изненадан от неочакваната съставка. Убеждение. Тя погледна Азов с неверие, а след това във Волко. Не каза нищо за кръвта. Защо мислите, че имаме нужда от Лусиен сега, каза той. Учен. Кръвта на ангела е необходима, за да завърши процеса доста с определен ранг. Кръвта на излюпеното създание е различна не само от човека, но и от нефилистиката. Ето защо Годуин се нуждае от Евангелин, отбеляза дамата. Не само, каза бавно Волко. Разбира се, те се интересуват, въпреки че тя има рядка сме от него, момиче не се ражда от яйце и не е резултат от ангелофания. Във всеки ако той не може да създаде това, което правим тук. Поглеждайки към Лусиен, старейшината му направи жест, за да дойде. На масата. Ангелът се приближи, осветявайки тигела със собствената си светлина. Вземайки ножици от Несесер, Волко обожда върха на ангел с тях. Пръст. Капки кръв паднаха в пивоварната. Помощ, попита той, като предаде на дамата пластмасова. Епроветка, която извадих от раницата си. Тя го притисна в пръстите си, докато мъжът го изливаше в една капка в даден момент. Дебела течност. След това Вера включи епроветката и я повдигна. Към светлината. Корабът, чието стени току-що бяха покрити с вискозна смола, стана напълно прозрачен, като стъкло. Азов се взираше в отварата. Проработи, но не твърде много. Тя е силно концентрирана, каза Волко. Вземете кораб от пръстите на Вярата. Увивайки го в кърпа, той го поставя. Тигелът вътре в яйцето и штракна върху артефакта. Няколко капки, вложени във водоснабдителната система на всеки голям град, достатъчно да унищожи цялото си нефилистично население. Ако го направиш, каза Вера. Какво ще стане с Лусиен? Ученият въздъхна. Беше ясно, че той се занимава с този въпрос. Повече отведнъж и че съмненията на бдителни колеги ангелолози неприятно за него. По мое мнение, промените ще настъпят само с най-много най-добрите качества на ангелските създания, каза той. Накрая. Но не съм напълно сигурен. Лусиен трябва да е готов да отиде за такава жертва. Пред нас обаче има големи тестове. Трябва да нанесем жесток удар с всичко, което имаме. Средство. Отварата на Ной е само едно от оръжията. Спазителите, от които идва цялото зло в нашата история, ние се нуждаем от подредете го без забавене. Сериозно ли сте, каза Азов,
маршировайки към Вълков гняв. И го погледна право в очите. Знаете потенциалните последствия освобождаване на пазителите. Те могат да влязат в битка. С нефилимите, но те също могат да се обърнат срещу човечеството. Ще изложите цялата човешка раса на голяма опасност. Вълко спусна ръцете си на масата и затвори очи. За момент на жената му се струваше, че той казва молитва, питайки божествена инструкция. Накрая старецът отвори очи и каза, това беше заветът на нашите предци, благородни хора, които дойдоха тук с първата ангелологична експедиция. Трябва да завършим техния случай. Опасността е присъща. Част от нашата работа. Смъртта винаги е там. Отстъпление това е невъзможно. Вълко сложи кораба в джоба си. Време е да вървим, Лусиен. Черната вода на криволичещия поток изчезна в тъмнината. Те седнаха към трепереща лодка. Седейки на носа до света, Вера погледна водопада, който беше източникът на потока, в гъстата мъгла, покривайки привидно безкрайната кофина на пещерата. Тя разбра легендата на Рича Стикс, реката на мъртвите. Стига да се преплувахме реката, жената я почувства смазана от тежест, като заобиколен от тъмна празнота, толкова пълна, че дори животът изглеждаше, че се живее на празно. На живите не е позволено да влизат в страната мъртъв. Мъжете вдигнаха греблата и скоро всички бяха там. На противоположната банка. Лусиен ги чакаше от другата страна. В абсолютната тъмнина на пещерата тялото му блестеше по-ярко, отколкото в клетката. Белите крила разпръснаха искри, сякаш бяха облицовани с кристали. Вера го погледна внимателно, осъзнавайки колко далеч е тя. Тяло, ум, сила и скорост за всяко ангелско създание. Една жена дойде на ум всичките си ограничения. Всички човешки слабости. Отначало противоположният бряг на реката изглеждаше безлюден, но тогава Варварина забелязал, че там започват да се появяват същества, като че ли изтъкана от слаба прозрачна светлина. Те са заобиколени от Лусиен в широк полупръстен. Ангелът освободи пазителите, освободен след хиляди години лишаване от свобода. Броят им беше от 50 до 100, всеки покрасив от другия. Крилата им изглеждаха кувано от листово злато, над буйни леки кадрици и извисени пръстени, изтъкани от светлина. Но за цялото си великолепие. Пазачите не можеха да се конкурират с Лусиен. Вера беше оплашена, но отчаяна да гледа и гледа. На ангелите. Няколко небесни същества изиграха ролята на вождове други. Докато вървяха между братята си, те ги подреждаха в редици, формиране на формация, готова за бъдеща битка. Подредени войни в перфектен взвод, началниците слязоха близо до Лусиен като бодигардовете. Шепнейки крилата си, ангелите станаха качулки, телата им огнени искрящи в тъмнината, с измерено темпо, те слязоха във водата, заобикаляйки лодка. Съществата се приближаваха и Вера се задави от смесицата на ужаса. И почит. Когато ангелите дойдоха още повече, златното отраженията на великолепието им се играеха върху тъмната вода. Лусиен изведнъж се надигна и разбърква въздуха с крилата си и кацна между ангелолозите и пазителите. Той беше повише стоящ. Те са във всичко. Искрещи същества замръзнаха пред сина на архангела и в едно движение коленичиха пред него. Братя, рече той, на небето принадлежа. На най-висок ранг. Тук, в средата на нищото, в изгнание, всички сме равни. Пазачите се надигнаха, светлините играеха по скалистите стени. Пещери. В мълчанието на ангелите, вярата улови на решителност, любопитство и страх. Младежът продължил, вашата история е известна на небето и на земята. Бог ви е затворил. Вие чакахте неговата прошка, чакайки него да ви върне при него. Сега ви е свободен. Ела с мен от пещерата. Ще празнуваме днес, нека хвалим небесата и след това да се бием. И ще унищожим враговете си. От блестящата армия отделиха величествения ангел в сребро одежди, крилата му са величествени и бели, а не понисши от великолепието на крилата на Лусиен те бяха скънати над раменете му. Братко, подготвяме се за битка. Между нас няма връжда, каза младежът. Не с теб, а с тях, каза пазачът, сочейки към вярата. И светлината. Заради хората ние излязохме от Божията благодат. Не, отвърна Лусиен, войната е между хората. Нефилимът. Ние, чисти, изтъкани от светлина в началото на времето, ние не влизаме в техните детински къвги и къвги. Друг древен ангел се приближил до него. Нефилимите са наши деца. Те са плод на вашето голямо престъпление против небето. Младежът каза. Като ги признавате, вие отричате собствената си вина. Той е прав, отбеляза друго същество. Техните да се откажат от нефилимите, да изкупят вината си. Хайде, предложи Лусиен, като направи крачка към кохортата на падналите. Ангели. Вие сте направени от светлина и въздух, в вас няма нищо. Човек.
присъединете се към мен. Заедно ние ще постигнем вашите извинения. Скоро ще блестите отново пред лицето на висшите ангели. Създанията на Слънцето ще се срещнат със съществата на тъмнината. Ефирни същества ще се бият заедно със създанията на земния разпад. Ангели, приготвям. Скоро в битка. Пещерата беше изпълнена с ослепителна светлина. Вера се чувстваше като нея. Вълна от топлина, навитав, вискозна и лепкава. Тя чупи съка си. От болката на Азов почувствах мощен побой на крила. Вълкове, че се изкачи от лодката и коленете дълбоко във водата се скитаха до брега, когато вторият се търкалеше по него. Вълна от изгареща топлина, която се оказа много по-болезнена от първата. Струваше и кратко се, че кожата и кратко е изтръгната с едно движение. Навеждайки се на земята, жената се опита да избяга. От чудовищната жега. Веднъж тя ужасно се страхуваше от смъртта и се опитваше. Представете си как ще се бие, ако трябва да влезете в битка едно от подземните същества. Изследователят се надяваше, в него има достатъчно смелост, за да умреш в битка. Сега тя не чувстваше нищо подобно, осъзнавайки същността на живота и смъртта, преходът от една държава към друга. Когато Вера се събуди и кратко се струваше, че е умряла и е минала. От другата страна на съществуването, сякаш Харон наистина я беше завел до бреговете на Ада през Стикс. Когато си възвърнала съзнанието, тя се подложила на болката. Тяло жената изглеждаше изтръпнала от жегата, сякаш беше потопена. В разтопен восък. Фенерче блестеше над нея и някой докоснах ръката си, нежно, но упорито. Дамата разбрала две неща. Първо, тя все още е жива, на второ място, ангелите се освободиха. Вярата се опита да седне. Лодката се люлееше в спокойна вода. Варварина се разболя и беше разкъсана точно зад борда. Секунда, каза Азов, прегръщайки раменете си. Безпокойство. Изследователят разбрал, че се е случило нещо ужасно. Глянув зад гърба на стареца, тя видяла доктор Рафаел Вълко на скалите. Тялото му беше овъглено до неузнаваемост. Азов се приближи на трупа и внимателно, сякаш се опитва да не събуди спящото дете, взел кораб с отвара на Ной от ръцете на Вълко и го сложил в джоба си. Мъртъв е, каза той, почти с шепот. Крисето. Той пое върху себе си цялата сила на светлината. Къде е вашият асистент, попита Вера, оглеждайки се. Отстрани, опитвайки се да види стените на пещерата, където царува плашещо мълчание. За първи път в живота си тя видя, че старецът не може да намери правилните. За отговора на думата. Той просто помаха над водата някъде настрани. Тъмната и тиха отруба на дяволското гърло. Очите му се напълниха. Сълзи. Вера искаше да каже нещо, но гласът не слушаше. Можеше само да се надява, че ще разбере мълчанието и кратко. Азов кашля. Сега ще трябва да се съсредоточим върху това как да излезем. Следователно. Вие сте ранени, имате нужда от лекар. Той докосна ръката и кратко и Вера потръпна. Тяло и следователят е пронизан от остра, гореща болка. Азов ми помогна да стана спокойно и с голямо внимание. Облегнат на него, жената разбрала, че лицето и кратко също е изгорено. Изглеждаш зле, каза ученият. Не мога да си представя как можете да бъдете безболезнено транспортирани през реката. Върху камъните падна ивица от бяла светлина, потъпяйки жената в ужас. Тя повърна отново. Лусия се спусна и леко вдигна болната жена, пренесени през реката. Докато носеше Вяра на въжената стълба, тя се придържаше към врата на ангела, падайки на меко топло. Под крилата. Стълбите се изкачиха в тъмнината и изчезнаха. Зад изпъкнала скала. Дръж се плътно, заповяда Лусиен, като премести ръцете на дамите към себе си. На раменете и кратко и увиване на ръцете около кръста и кратко, ще те заведа на горния етаж. Не, възрази Вера, първо доведи Азов. Мислейки за момент, Лусиен спусна Вера върху скалите. И тръгна след стареца. Тя се вкопчи близо до каменната стена на пещерата, ушите и кратко се излъчваха. Острият тътен на водопад. Без светлината, излъчвана от тялото на Лусиен, пещерата е потопена в безданна тъмнина. Вярата дори не можеше да го почувства. Пространството около вас. Изследователят се опита да се изправи, но краката и кратко не се подчиниха и тя падна върху скалите, чувствайки, това е на път да припадне отново. Болен за момент тя се намръщи и когато отвори очи, в далечината се появи слаб блясък. Лусиен се връщаше. Тя трябваше да се подготви за придружаващите всяко движение на изгареща болка. Леко повдигнати, тя забеляза, че светлината се е приближила. Забелязвайки сиянието на белите крила, трептенето на сребърната качулка, тя осъзна, че не вижда Лусиен и един от пазителите. Висящ над Вярата, ангел с любопитство взираше се в нея. Човек ли си, попита най-сетне. Вярата кимна, без да свали очи от ангела. В характеристиките на него.
Имаше сигурно, почти божествено, благородство и тя. За първи път осъзнах колко несправедливо е да се наказва толкова строго красиви същества. Исках да разбера как се е случило, че актът любов за пазителите в крайна сметка прекъсна послушанието към Бога от любов, той може да донесе такова зло на света. Този ангел проведе хилядолетия в подземния свят сред водата и камъка. Той е загубил рая и сега е загубил приятелите си. Ангелът, който се наричаше Семейза, сложи ръка на рамото на Вера. Мека топлина се плъзна през мускулите и кратко, облегчавайки болката, сякаш беше. Получава се инжекция морфин. Облегчението беше толкова пълно. Пациентът разбрал, че е успял да стане. Тя искаше да благодари. Ангел от своя страна да му даде нещо. Всички останали вече са на върха, каза Вера, сочейки към въжето. Стълбище, спускащо се от висока перваза. Не искаш ли да присъединете се към братята си? Реших да остана тук, отговори Семейза. Но защо? Вера не можеше да повярва на ушите си. Те върнаха свободата на ангела и той предпочете да остане. Сам в тъмна и мрачна пещера. Присъствието на хора може да ми причини големи страдания. В продължение на хиляди години бях адско създание и не знам дали мога да го направя сега. За да се адаптира към светлината, ангелът се усмихна. Освен това, земята принадлежи на хората. За мен няма повече място за това. Аз съм затворник, но не тази пещера, а вечният живот на падналия ангел. Исках да поне за миг да усетиш какво е да си човек. Спомени любовта е свежа в паметта ми. От тогава не знам нищо подобно. Да усетите топлата кръв във вените си, да натиснете тялото на някого към себе си, да едеш, да се страхуваш от смъртта. За това щях да се върна на земята. Осми кръг. Измама. Аз. Мерлин Годуин сложи палеца си на екрана и дебел желязната врата се отвори. Той се отправи по-надолу по тръбата от тъмното бетон, той е осветен от неонови лампи. Всяка сутрин лекарят влезе в тунела през южния вход и премина през тъмнината. И пустинен коридор от 400 метра, разделящ вътрешния. Камера отвън, с куфър в едната ръка и чаша кафе в другия. И въпреки, че пътуването продължи не повече от 5 минути, престоят в коридора донесе на човека няколко мига на пълен мир. Сякаш беше напуснал нормален свят, в който живееха хора, без да знае. За истината и влезе в друго измерение, което дори и след преминаването 25 години изглеждаха като въплътен кошмар. Всъщност той вървеше само 40 метра под земята, в тунел, нарязани на меката скала под сибирската вечна замръзналост. Самият съществуването на тази институция трябваше да се счита за чудо. Разбира се, обществото има дълъг и добре документиран история на наблюденията на живи екземпляри. В края на краищата, първият контакт с ангели се е състоял през 12 век, когато почитаемият Клематис проникна в затвора на създанията. Институцията за съдържанието чудовищата в Западен Сибир са най-големият затворник проект в историята на ангелологията. Имаше камери, изследвания. Помещения, лаборатории, напълно оборудвани медицински. Център с ингли за различни видове ангели и ако е необходимо хора, които възпрепятстват работата. Налични приемници за входящи индивиди и крематориуми за да се отървете от мъртвите като главен учен, отговарящ за тази огромна институция, той може да се възползва от всички научни постижения и техники. Затворът е заченат в началото на 50-те години на миналия век, когато руснакът ангелологичното общество започна да търси място, способно да за да се настанят цялата маса от затворени ангели. След две прекарани безплодно в продължение на десетилетия обществото преговаряше с Кремъл и получаваше. Разрешение за заемане на място директно под най-голямата руска ядрена енергетика предприятие в Челябинск. Споразумението получи спорен оценка сред ангелолозите, особено западните, които възразиха срещу всеки контакт с съветското правителство, който ги възпрепятства работи в Източна Европа. Но след много преговори, сделката на това беше завършено. Под сибирските снеговалежи, изхвърлени от бетон, основата на ядрения реактор на Плутони трябваше да бъде разположена колосална тайна лаборатория, свързана с затвор. Въпреки, че такива институции съществуват навсякъде, самият Годуин лично посети подобни организации в Америка, Индиана и Китай, нито един от които не може да сравни в мащаб с сибирския паноптикон. Капацитетът на институцията е огромни, подземни бяха хиляди камери. В затвора можеха да 20 000 ангела, за да се поберат от най-низките към най-висшия. В момента почти нямаше свободни места. Достъпът до паноптикон е бил обект на специално допускане. И само чрез специализирани тунели. Годуин винаги. Използва южния тунел, но са подредени проходи във всеки квадрант, на равно разстояние от централната кухина, пълни с камери, изработени от стомана и стъкло. Те бяха покрити. Неоново осветление и държан един затворник в даден момент. Имало е затвор, има три нива. На дъното бяха най-примитивните ангелите.
Следващият пръстен от камери е зает от по-опасни същества – Райфим, Гиборимс и Нимс. Първото ниво беше назначен на Нефилим и следователно изисква максимално ниво тайна. И трите сектора формират елегантен и в същото време сложна яйцевидна структура, отвътре, подобна на стъклото пчелни пити, във всяка от които е вложена свирепа оса. В центъра на конструкцията е имало наблюдателна кула, отделени от камерите с пространство, наводнено със синя светлина. Беше висока стъклена капсула, стърчаща от бетонния под в подобие на космически кораб. Те го склубиха само от оцветени прозорци, така че светещите камери, като огнени пръстени, обкръжават тъмния. Сърце. Учени в капсулата ден и нощ изучавали са ангели. Тази сграда има за свой модел класически затвор. Паноптикон, изобретен от Джереми Бентъм през 19 век. Група инженери преработиха оригиналната концепция за специфичните нужди на ангелологията. Оригинална концепция паноптиконът е предложен за засилване на психологическия контрол. Над затворниците. Централната кула е оборудвана с завеси, за да не могат затворниците да разберат дали са били наблюдавани в момента, сигурност или не. Когато завесите бяха изтеглени назад, затворниците се държаха, сякаш ги наблюдават. Ангелолозите се надяваха да се възползват от по същия принцип. Пазач вътре в кулата. Те имат възможност да наблюдават всички камери. Когато прозрачността плексигласът се променил, ангелите не можели да видят тези, които стоят зад него. Учени не можеха да разберат кога са били наблюдавани и кога не са. В резултат на това затворниците имаха впечатлението, че са пълни. Контролируемост. Те бяха строго наказани за всяко нарушение на правилата, така че с течение на времето те станаха кротки и тихи. Ангелите нямали къде да се скрият. Камерите бяха 3x3 по размер. Метри бяха студени и сиви, сякаш жесток сибирски климатът проникна в корекционната институция. Те нямаха одеяла, легла и туалетни, нищо друго освен необходимия минимум, за да спасят живота си. Някои ангели – такива неща. Съществуване в продължение на няколко десетилетия, осъзнах, че те ще останат тук до смъртта му. Те бяха потопени в тиха апатия. Новолувени същества, които все още не са загубили надежда при освобождаването, те се изправиха при всяка поява на Годуин. Този жест изглеждаше толкова безцелен и жалък, че лекарят трябваше да насилвайте се да не избухвате в смях. По пътя към кулата той прекуси зърнест бетонен пот, боядисани в синьо. След това изкачих метала стъпки, оставяйки след себе си дебелите очила на самите камери, създавайки впечатление за аквариум, пълен с екзотична риба. Небесни съществата стояха близо до чашата и притискаха светещите си длани към тях. Оникъзали с Годвин отсечени блестящих еморских звезд, плаващих в мутно море. В находящем се на такой глубине подземеле естествено го света БТР малък не могло. Ангелсекия създания бли. Погружен в неоново подсветко. Отсутствие природного чередувания. Денят и нощта също се считат за полезни. Заловени ангелите са съществували във времето, те е трябвало да измерват времето незабързани удари на техните нечовешки сърца. В по-голямата си част затворниците бяха същества, неприемливо за обществото, идентифицирано и заловено от руски ангелолози. Сред тях са нефилимите, засегнати от вируса, която ангела Валко разпръсна в ангелското население няколко преди десетилетия. Други притежаваха забележителен човек физическите и поведенческите свойства, които ги разделят от образа на идеалния нефилим. Други предадоха клановете си, като затвориха бракове с хора. Иронията на ситуацията не беше скрита от него, защото Годуин беше ясно и работи директно за врага. Сред руските агенти са и закупени от нефилимите, не може да се нарече уникален във всеки смисъл на думата. Степента на измяната му обаче не е известна. Прецедент. Той обясни собственото си предателство към себе си като основа. Свойства на човешката природа. Докторът беше алчен човек, суетен и жаден за власт. Мъж помогна за създаването на институция за поддържане на ангели, надминавайки всякакви мисли на ангелолози, и го предлага за използване от врага. Усещане за наклон за деинтроспекция, той подозираше, че по този начин, може би, бунтът му срещу родители, лоялни към обществото, се проявява. Британски експерти, които настояват детето да продължи техните писания. В началото той се опита да отговори на техните изисквания. Съществува честен млад специалист, лекарят помогна на Анджела Вълко изучавайте генетичния код на ангелите, за да развиете техните. Средства. Разрушение. И сега, след много години, той обърнал своя изследвания в служба на семейство Грегори, извършване на експерименти, за което Анджела можеше само да мечтае. Констатации донесоха му богатство и влияние. Само ако беше успял да постигне това. Плътността на ангелското население, което те изискват, ще стане най-могъщият човек в новия свят. Дори след години в Паноптикон, Годуин никога не преставаше да се учудва от иронията на съдбата, която го правеше ученик.
Анджела Вълко. Тя е най-отдаденият паладин на обществото. В борбата си срещу нефилимите. И почти успя да ги победи. Принуждавам вирусът на инфлуенцата по птиците може само да зарази крилата им внимателно. Учен заразява цялото ангелско население чрез семейство Григорий, само политическият гений може. Пърсивал Грегори предаде инфекцията на всички основните кланове на нефилимите, поради което много членове на елита умря внезапно. В продължение на десетилетия лекарят се възхищаваше Анджело е прокле. Вирусът не е подал никакви лекарствата, които е измислил. Дори и сега той току-що намери начин да се ограничи разпространението му, за да се облегчи хода на заболяването. Когато руснаците наели Годуин и го завели в Сибир, за да инспектира затвора, той се озова на ръба на огромно ледено поле, цяла замръзнала вечност и реализира невероятния потенциал на затвора. Въпреки това, истинската тайна цел на неговите писания е много по-голяма. Възвишено и монументално, а не просто завръщане. Нефилимът на първоначалната им сила. Искаше да се съживи напълно. Бившата ангелска раса, както мечтаеше Артър Грегори. Няколко години първият и единствен пробив досега се случи. Близнаците се превърнаха в впечатляващо въплъщение на успеха на генетичните манипулации. Успешно двойно клониране на късния Парсивал Григорий с замразени клетки, запазени от майка му Есениай, предостави на лекаря правото на безплатна употреба на Филим Пари. И Годуин остана сам, оставяйки го да работи. Без намеса. Мъжът погледна нагоре, облеждайки се около наблюдателната кула. С непропускливи стъклени панели. Вътре в спиралата ангелолозите бяха на дежурство в коридорите, близо до компютрите. На наблюдателни постове, водене на бележки, коригиране на файлове. Скоро предстои нощната смяна ще се прибере от дома, дневната смяна ще се появи, поддържайки вечното движение на машината Панаптикан. Годуин винаги изпитваше странно чувство, когато пресече бетонен ров около наблюдателната кула. Хиляди очи наблюдаваше движенията си и не можеше да не почувства пълна враждебност. Силата на погледа им. Понякога му се струваше, че са сменили местата. И самият той, след като стана затворник, храни нефилимите с външния си вид. В такива в други случаи лекарят си напомни, че господарят е самият и тези красивите му гъщи животни са негови пленници. В нормална ситуация Яна не би била подходяща за никакви пари. До входа на Паноптикон. Изминаха повече от 20 години, откакто тя влезе на територията на предприятието за съхранение на ядрени отпадъци, известен като Челябинск 4.0, но това е структура и до ден днешен тя продължаваше да я изпълва с ужас. Въпреки факта, че семейството винаги е било в редиците на ангелолозите, датиращи от времето на Катрин Велика. Чичо и кратко успял да влезе в 50-те години. Паноптиконът като немаскиран шпионин. Лишен от всички точно така, той кацна в изолация, след което работи в реактора. Почистване на ядрени течове. Всички езера и гори в окръга са замърсени радиоактивност, въпреки че жителите на съседните села за нея не е информиран. Преходен рак уби Чичо му. Погребаха го близо до компанията. Сега гробът е заобиколен от мъртви дървета. Стърчащи от изсъхналата почва. Руското правителство е само наскоро призна факта на радиационно замърсяване, много. В продължение на десетилетия той отрича самото съществуване на реактора и сега специални признаци предупреждават за радиоактивност. Яна не показа склонност към апокалиптични фантазии, но не можах да разклатя усещането, че ако светът наистина ще свърши, катастрофата ще започне от този бок. Забравен тъп ъгъл на Челябинск. Тя спя внезапно, почти погребана в тесния бодлива телограда. Входът сервира стара стомана казарма, вход към източния тунел. Приближавайки се там, Яна се оттегли от джоба на портфейла и извади сертификата на член на Руския ангелологично общество. Момичето имаше надежда документи, които не могат да бъдат казани за нейните спътници, чието френски IDS със сигурност ще изглеждат подозрителни към Дамес от охраната. Ще бъде доста трудно да ги държите вътре. Имам разчитайте на нечия любезност. Няколко силни руски войници, наети от обществото в Москва, посрещнахме ги. Имам среща с Дмитрий Мелохнев, императивният Яна каза с тон, надявайки се, че няма да я увият. Пазачът, от когото е носена водката, я инспектира. С кръвни очи, смъркаха и казаха, ти си стар за Дмитрий, кути. Вторият добави. Момичетата му винаги минават през западния вход. Кажи на Дмитрий, че Яна Демидова е дошла. С кръстосани ръце над гърдите си, тя изчака пазачът да набере. Номерът на отдела на Дмитрий. Дава името си на функционера, който вдигна телефона. В другия край на линията той жестира към пластмасовите столове близо до асансьор. Чакайте тук, той изпраща ръководство за вас. Яна затвори очи и пое дълбоко дъх, молейки Димитри да поеме дълбоко дъх. Помогна. Преди да започне да ловува ангели в Сибир, той и Дмитрий са приятели в Москва още от детството си. И двамата бяха дълбоки.
Са влюбени един в друг, тъй като само един може да обича тинейджери, лудо и сляпо, и дори се сгодиха, докато Яна не съм го разкъсал. Тя помогна на Дмитрий да си намери работа. Бодигард на един от видните ангелолози. По-късно в кариерата си започна да се отпуска сам. Сега той окупира в паноптикона, позицията на вожда, човек на властта над всичко и всичко, какво може да блокира пътя им и ако тя трябва да се обърне към за него, няма нищо лошо в това. В допълнение, Дмитрий беше пред тя е задлъжняла. След едно 5-минутно чакане вратите на асансьора се разделиха. Появи се и самият Дмитрий. Яна не го е виждала от 20 години, но няма съществени промени във външния му вид, той остава. Ниско и мускулесто. Възприемчиви сини очи, сиви очи. Направления. Не беше трудно да се разбере, че появата на момичето го озадачаваше. Заведи ни в офиса си, Дмитрий, и аз ще обясня всичко. Тя каза, че хващайки разпитващия му поглед и надявайки се, след толкова много години той я вижда като приятел. Мъжът кимна и двамата охранители се захванаха с работа. Те претърсиха чантите и дрехите на ангелолозите, прегледаха оръжията си, след което им е позволено да влязат в асансьора. Дмитрий натисна бутона. И кабината слезе надолу, потъвайки все по-дълбоко и по-дълбоко в червата на земята. Яна не беше напълно сигурна, че въображението само с всяка минута от спокойното спускане тя ставаше все по-развълнувана. Степени, за да усетите тежеста. Ставаше все по-трудно да дишаш. Входът към източния тунел се отвори пред тях. Какво се случи оттам, студен бриз е накара да се срине. Тя вече е забравена колко студено е в този затвор, колко малко светлина има в него, колко лесно е да загине в стерилния си мрак. Имаха няколко минути, за да си тръгнат. По тесен коридор под неонови светлини, играещи над главата. Пътят беше кратък, но Яна си помисли, че са се преместили в друг. Вселена. Винаги и кратко се е струвало странно, че хората на върха не са нищо. Не знаех за тъмницата. Тя може да се срине, може да унищожи хиляди. Живи същества и никой не би забелязал това събитие. Когато стигнаха до сърцето на паноптикона, колосалния обемът на пространството, което се отвори, я накара да погледне. Нагоре. След като зрението се адаптира към мащаба и величието на структурата, тя видя редове от стъклени и метални камери, всяка скрилато създание заключено, осветено от твърда неонова светлина. Яна зърна Бруно, а след това и Верлин, опитвайки се да даде най-доброто от себе си. Те разбират какво мислят за руския подземен затвор. За разлика от други наказателни заведения, които е трябвало да посети и където царуваха чистотата и почти болничния ред, паноптиконът носеше характеристиките на средновековна тъмница. Бетон подовете бяха оцветени с кръв. На горния етаж лампите блестяха слабо. Създаване на слабо осветление. Някъде в задната част на камерите дебнеше лаборатория. Там са работили безброй служители от двата пола. Върху биологичните модели, получени от ангелите. Тук те могат да разкрива, разследва и класифицира всяко живо същество. Разбира се, всичко това беше представено като научни и научни изследвания. Но по същество те са използвали затворниците за себе си. Ползи. Както знаеше Яна, всеки затворник принадлежи. Които го плениха. Отделът за сигурност е от другата страна, каза Дмитрий, обръщане на страни. Момичето забави стъпката си, Верлейн я настигна. Тя е тиха, за никой друг не чу, тя каза. Ако вашият Евангелин е тук, той трябва да бъде претърсен в един от тези камери. Ловецът погледна приятеля си с благодарност. Яна се приближи, извади сноп изпод полувера си и го вкара. В ръцете на Верлейн. Той се взираше в него с неверие, а след това не се поколеба да се взира в него. Усмихна се. Жената предаде якето на пияния пазач и го грабна. Тя от стола, докато вървяха към асансьора с Димитри. Моят офис е едно от малкото места в нашата институция, където няма камери за наблюдение, каза началникът, пускайки гостите вътре. До собствения си апартамент и затваряне на вратата. Можете да говорите за това тук. За всичко. Верлейн не седна. Нямаме за какво да говорим, започна той. Едно, където Годуин се държа Евангелин. Бруно не знаеше дали да се възхищава на упоритата си упоритост. Ангелолог или кажете на ученика да не залепва главата си напред и даде лидерска роля на Димитри. Това е естеството на Верлейн, колкото поблизо е до собствената си цел, толкова по-упорит е той. Движеше се напред. Винаги е бил на фронтовата линия. Независимо от възможните рискове. Възхищение е качество, но само ако има помощник, който може да застрахова, няма недостиг на оръжия. Въпреки това, тук, на хиляди километри от семейството. В сибирската тъмница, в средата на радиоактивна пустош, в охранителна зала, пълна с камери проследяване на стотици руски ангелолози и хиляди от затворените ангелите трябваше да се държат по различен начин. Яна ги увери.
че Дмитрий няма да представлява опасност за тях, той не можеше да не се притеснява от човека, който е прекарал почти цялата си кариера в средата на замръзналото радиоактивна тундра. Бруно търси лекаря на видеомонитори, но успява да разграничават само лабораторните помещения, пълни с хора в работни рокли. Гледаш ли, Годуин? Следя го от 15 години, каза началникът, размахвайки ръка към плазмените екрани. И, повярвайте ми, ще се радвам само да намеря компромат от този тип. Но трябва да призная, че Мерлин и неговата хората винаги са били достатъчно умни, за да не извършват значителни неща пред камерата. Промашки. Облегнат на масата, той прекоси ръцете си през гърдите си. Това е информацията, която имам. Бруно се опита да си представи шпионаж на Дмитрий. Зад Годуин, слуша призивите му, отваря електронния кореспонденция. Той вече започна да подозира, че този процес може да даде най-разочаруващите резултати. Първо, какво вече изкупахте срещу лекаря? Първо, искам да разберете едно нещо. Човекът каза. Хора, които извършват престъпления, не могат да ме наранят по никакъв начин. Русия е пълна с крадци. И повечето те искат пари, власт и престиж. Но Годуин преследва съвсем различна цел. Кой попита Верлейн? Началникът отговорил. Докторът, заедно с Грегори, се стреми да се измъкне от населението слаб нефилим. Контролира определени генетични характеристики и се отървава от или изпраща до заключението на тези, който не дава желаните резултати. Изглежда, че купелето работи в най-добрия ни интерес. Яна каза. Можеше да остане полезен, ако току-що беше продължил. Геноцидът му, отговори събеседникът. Уви, най-високата му цел е вижда заселването на света със същества, превъзхождащи Григорий, раса от ангелски господари, ако щете. И за това той се нуждае от по-висока. Пример за ангелска порода. Имаме основание да предполагаме, че той наскоро беше просто получи подобно творение след 25 години търсене, Бруно каза. Димитри погледна към Верлейн. Това ли е същата Евангелия, за която говорихте? Тя е единствената, отговори ловецът спокойно и се обърна отново. До стената, заета от плазмени екрани. Не може ли да бъде тук? Теоретично, трябва да знам цялата информация за входящите затворници, отговорил мъжът. Услуга сигурността записва всички. Какво всъщност се случва, попита Яна. Всъщност Годуин прави това, което иска, призна Дмитрий. Той винаги намира начин да заобиколи правилата. Той може да стигне до тук. Анджелина и без мое знание. Тогава въпросът е този, каза Верлейн, усърдно поглед към екраните. Къде мога да го намеря? Какво ще кажете за помещенията на ядрен реактор, попита Яна. Достъпът до него е труден поради засилени мерки. Сигурност, каза Дмитрий. Годуин можеше да ги заобиколи, предложи Яна. Може ли да се стигне до паноптикон чрез ядрен реактор? Такова действие може да се нарече самоубийствено дори за психопат, подобен на Годуин, но той е съвсем реален. Приближавайки екрана, Дмитрий натисна бутона, обърна екрана, отваряне за гостите просторна интериорна стая, пълна с дълги бели прати от пластмасови експлозиви, между които имаше намотки от тел в червена и бяла изолация. Тази ферма е принадлежала на Годуин. RDX се чудеше Яна. Той прихвана партидата през януари, коментира началникът. Има достатъчно вещество, за да взриви целия затвор, каза Бруно. От което изобщо не се нуждаем, като се има предвид, че сме под ядрения реактор, каза Дмитрий, като взе един. От решетките и го поставете на масата. Но Годуин, от друга страна, изложи този. Глупости във всички ъгли и кътчета и кранове на затвора. При хващане на партията RDX, осъзнах, че той започва нещо и за това покани специалисти с кучета. Всичко, което виждате, се намира в паноптикон. Не мога да ви гарантирам, че той не е направил нищо експлозиви вашия изследователски център или реактор, и още повече обеща, че не е създал друго гадно нещо. Бруно беше изненадан да забележи струйка под полицето на вожда и глухия човек. Той каза с един глас. Накратко, той обича да играе с пиротехниката, но защо? Лекарят знае, че експлозиите в клетките ще предизвикат системата за сигурност на Панаптикан, отговори Дмитрий. Тук са поставени устройства, които след активиране ще се обадят мащабна детонация. Структурата ще се самоунищожи в рамките на няколко часа, тунел след тунел, ниво по ниво, докато целият затвор не бъде сведен до купчина развалини. Ще се разпадне ли напълно на прах, каза Яна. Да, всички и всичко ще загине тук, включително затворените ангели, лаборатория. Цялата информация, събрана през последните 40 години. Това е защитният механизъм, продължи Дмитрий. Подобен те подпалиха полетата, за да лишат врага от храна. Първи експлодира кула. Зад тях стоят лабораториите.
Когато важни части ще бъдат унищожени заведения, газ ще бъдат освободени в Панаптикан и все още живи същества, и хората, и чудовищата ще бъдат отровени. Системата за унищожаване е замислена за да скрием всички следи от престоя си тук. Следователно Паноптиконът е построен под земята. Ако трябва да унищожите руините му, ще останат под земята, масовият гроб на хиляди ангели. Има известен смисъл в такива мерки за сигурност. Така е, каза Бруно. Но защо Годуин се нуждае от експлозиви? Няма да си тръгне тук, каза той спокойно. Дмитрий, ако има заплаха, лекарят ще унищожи целия затвор. Тогава трябва да спасим Евангелин преди това. Това ще се случи, каза Верлейн. Институцията е патрулирана от стотици, ако не и хиляди охранители. Началникът забеляза, отваряйки мазето и изваждайки три кутии от нея. С бензин, газови маски, два полуавтоматични пистолета с патрони, два мастенари и три бронежилетки. При лекаря установена ежедневна рутина. Тази сутрин той влезе тук през южният тунел, се отправя към лабораторията си. След час ще мине половин ден. Така че имате половин час, за да влезете, да се огледате, намерете своя ангел, ако можете, и излезте оттам. Ограничен резултатът зависи от способността ви да се промъкнете незабелязано. Към лабораторията. Мога да погледна зад видеокамерите в самото паноптикон, но нищо повече. След това, когато всичко свърши, ще можете да напуснете Русия. Ще остана да работя тук. Влизайки в бронежилетката, Бруно размишляваше дали овча кожа си заслужава. Превръзка. Габриела определено би искала да си отидат. За спасяването на Евангелин я спаси на всяка цена, но той също така. Подозират, че поемат голям риск и всичко това в името на половин ангел, положена, предател, който може да върви срещу тях. Но, подобно на Верлейн, Евангелин не беше безразличен към него. Ангелолог все още си спомням, че тичаше из двора на академията като бебе, щастлива едно свободно дете. Тогава човекът не можеше да си представи, че ще дойде. Ден, в който може да не успее да го защити. Издигайки се, Верлейн напуска офиса на Димитри. Той вече чакаше. Достатъчно дълго и вече не можеше да слуша празни речи. На Бруно имаше свои собствени методи, шефът събираше информация, споделяше на партито неговият отряд и излезе с финплан, но ангелологът не можеше да следва методологията си. Евангелин беше там и нищо на земята няма да му навреди да го намери. Вече не можеше да следва за ментор. Времето да се подчиняваме на заповедите на другите е приключило. Верлейн ще намери самия ангел. Облечен в якето на охраната, той вървеше по пътеката по килиите, опитвайки се да даде най-доброто от себе си. Да намериш любовник в тях. По ниските нива бяха опаковани до капацитет. Изтощени същества. Мъжът все още не е трябвало да вижда веднага толкова много ангели. Все едно е в музей, пълен с живи. Плашила. Верлейн спря и, хващайки металната парапета, започна да инспектира огромния затвор, в центъра на който кулата за наблюдение се издигаше. Изведнъж екраните трепнаха. И леки прорези, изрязани през стените на Панаптикан. Верлейн Трион. Колосално пространство. На противоположната стена на камерата веригата премина в далечината. Той се върна към челната пита, всеки от тях съдържаше ангел с сгънати крила. Камерите бяха дълги, но тесни, без да позволяват на ангелите. Разпространете крилата си до пълна дължина и затова нещастните ги притиснаха. Към стъклото, така че да се огънат, оставяйки на гладка повърхност отпечатъци на писалката. Ангелолози в стъклената кула внимателно, подобно на лекарите, наблюдаваха движенията на затворниците. Изведнъж панелите станаха непрозрачни, криейки наблюдатели. Зад щит от оцветено стъкло. Верлейн неволно се наведе. Заради чашата може да го държи под око. Нямаше намерение да приема участие в този експеримент като морско свинче. След гръм по металните стъпала, ловецът се изкачи. На най-високо ниво. Ако Евангелин наистина е тук, трябва да се търси сред нефилимите. Осветлението на горния етаж беше дим, подчертавайки ефекта на неоновите лампи в камерите. Преминаване по край отделенията мъжът погледна вътре. Затворниците са големи, мощен нефилим ядосан и със къщ, докато минаваше покрай него. Те удариха крилата си върху стъклото, плюеха и се кълнаха. Едно от съществата удари чашата твърде силно, оставяйки лента синя кръв. Условията на задържане бяха ужасяващи и беше възможно да се няма съмнение, че броят на затворниците умира всяка година. Създаване на място за нови пленници. През годините Верлейн губи всяка способност да симпатизира на нефилимите и все пак. След като погледнах изтощените затворници, си помислих, че руснакът. Ангелолозите са може би твърде жестоки в методите си. Неговите отражения бяха обезпокоени от звука на стъпките. Поглед в огледалото чашата на клетката, ангелологът видял охраната.
Той отиде при своя посока. Поглеждайки през рамо, ловецът лесно забелязал втория поглед от противоположната страна на паноптикон. Той вдигна еката на якето и побърза, осъзнавайки, че трябва да избяга от тук. Няма да работи. Беше съвсем очевидно, че ако бъде спрян, той няма да може да заблуди службата за сигурност с маскарада си. Покрай Верлейн не говори руски, лицето на ловеца не съвпада пропуск, закрепен към ревера, носеше улични обувки. Идънки. Той може да докаже, че принадлежи към обществото, той обаче ще бъде задържан за разпит, докато не пристигне от Париж. Някой на помощ. В същото време Париж не знае, че е вътре. Ако пазачите го задържат, това е краят. Пазачът зад Верлейн му се обади. Руски. Ангелологът добави стъпка. Той внимателно инспектира клетките, като че ли стъклените врати могат магически да се отворят, отваряне на пътя към спасението. Зад мен се чу тежък удар. Армейски бутуши на бетона пазачът тичеше. Колегата му, също така добавете стъпка, втурна се към непознатия от другата страна. Поглеждайки първо напред, после назад, Верлейн осъзна, че няма къде да отиде, с изключение на фехтовката. С къс дрънкалка, пресичащ парапета, той слезе в ръцете си на второ ниво, кацайки близо до него. Камери с ангели Мара. Втурнах се напред, бутайки се. Със сърцебиещо сърце той премина покрай камерите, от които гледаха. Изплашени същества. Хантер ускори още повече топчета. Бутушите нокаутираха ясен ритъм на бетона. Скоро той беше близо. Метална врата в далечния край на второто ниво. Слух близо до гласа на няколко други охранители, той дръпна дръжката. Вратата беше заключена. Проклинайки през зъбите си, Верлейн се разтресе. Дръжка и се наведе на вратата, сякаш ключалката може да се отвори под тежеста тяло. Гласовете на пазачите вече можеха да бъдат чути в целия паноптикон. Бруно и неговите спътници ще се развълнуват, без да знаят какво се е случило. Хващайки пистолет, Верлейн стреля в замъка. Ревът на изстрела преобърнати из целия затвор и пазачите сега лесно ще го намерят. Звук, но имаше шанс, че той ще бъде в състояние да избяга през това. Вратата. Ангелологът я бутна и погледна вътре. Стаята се оказа един вид схванат гардероб, който едва се побира. Но какво да прави, той трябваше само да се скрие. Влизане, той затръшна вратата зад себе си и включи светлините. Шкафът беше изпълнен с метални вентилационни тръби, дебел алуминиеви канали, които пренасят въздух на разстояние аглите на затвора. Чувайки приближаващите се гласове, Верлейн се отдръпна. Решетка от дупката и се изкачи в една от дебелите гофрирани тръби. Внимателно разпределяйки теглото, той внимателно, инч по инч, пълзи напред. Ако се движите твърде бързо, тънкият метал ще започне да се угъва. Под тегло. 10 метра по-късно ловецът забелязал под него. Метална решетка и я намери пълзи под тавана структури, високо над бетонно поле. Главата ми се въртеше. Верлейн си мислеше, че ходи по жица, окачена високо. В небето и гледа в безданния каньон. Гледайки надолу, ангелолог за момент. Представете си как пада, как се чупи върху бетона. Психически, той вече. Е отлетя надолу, покорявайки гравитацията, която го влачеше покрай заетия чудовищни камери. Той погълна трескаво и пълзи. Гласовете звъняха навсякъде за крила. Метални решетки се появяват на редовни интервали и чрез тях се виждаше всичко, което се случваше в паноптикона. Орион Трион сив бетон и метални колони, централен кула. Всяка част от структурата му се появи отделно, а цялата просто трябваше да си представя. На долния етаж тичахме в бъркотия. Пазачи на клетки. Пленниците се взираха в тях. 10 минути мъж се придвижва напред, следвайки завоя на вентилационната тръба, след което. Слезе рязко и ангелологът почувства, че против волята му започва плъзнете надолу. След кратка, но упорита съпротива Верлин чувстваше, че вече не е в състояние да се съпротивлява. Той се срина силно до дъното на мината, пробивайки тънка метална. Окото и удрянето на бетонния пот. За момент само там лежеше зашеметен от падането. Необходимо време за идване в чувство, да получите въздух в гърдите, разберете кои кости са непокътнати и кои са непокътнати не. През последните 48 часа той трябваше да бъде бит, препечен и замразен. Болки в мускулите, набъбнали си нинини, тяло изглеждаше счупена. Чудо е, че той все още остава. Жив, осъзнавайки абсурдността на цялата ситуация, Верлейн мълчаливо засмях се. След това протегнах пръстите си върху бетона първоначално. Съчувствие към дявола от Rolling Stones, асансьор с пръстите на краката, усещайки мускулите угъване, и се чувствах доста разбираемата радост от това, че тялото се подчинява след такова падане. Денят ще дойде и късметът ще го напусне. Но днес не му се налагаше. Подавам жалба. Верлейн се изправи и започна да се оглежда.
Явно е влязал в звеното. Подземия, различни от останалата част от затвора. С един поглед очевидно е, че ловецът е бил в някакъв външен коридор, чрез това може да е било достъп до затвора. И на двете страните на тясното пространство бяха вратите. Той се опита, отворете един от тях, открийте, че е заключен и продължете по пътя си, докато не чух гласове, идващи зад друга врата. Уверих се, че наоколо няма никого и сложих ухото си на вратата, опитвайки се. Извадете едва доловимите думи. Свърших си работата, каза жената, и не мисля, че го правя. Готов съм да чакам, Мерлин. Верлин веднага разпозна гласа на Инима, който беше хванал в Санкт-Петербург. Санкт-Петербург. Изгарянето на гърдите му веднага пулсира от болка. Той слушаше. Ако Ено е тук, тогава Евангелин е някъде близо. Не мисля, че мога да работя с нея в сегашния и кратко гласът на един мъж отговори. Верлин осъзна, че това е Годуин. Кръвта на пленника все още е пълна с успокоителни. Гласът на лекаря смекчено. Ето нещото. Чакахме този момент толкова дълго, че можехме да изчакайте още няколко часа. Верлин чу стъпки. Годуин трябва да се е приближил. Към стената. Междувременно ще говоря за това как ще се проведе процедурата. Тя е изправена пред тежка смърт. Ено промърмори нещо в одобрение, а гласът на събеседника стана посилен. Докторът стоеше до вратата. Механизмът ще извлече кръв от ангела и ще я филтрира, каза той. Той. Ние, както добре знаете, се интересуваме от нейните сини клетки и машината ще отдели сините клетки от белите и червените. Евангелина толкова е интересно за нас, колкото и баща и кратко преди 100 години. Представени за Романови поради редките свойства на кръвта. Тя е червена, а не синя, но съдържа изобилие от синьо. Клетките, към които принадлежат, ако пристъпим към техническата детайли и стволови клетки, които имат извънредни. Адаптивност и плодовитост. Те са далеч повисши. Неговата продуктивна сила са човешките стволови клетки. Имаме специално оборудване, което ни дава достатъчно възможности. Във всичко свързано с третирането на веществата. Распутин, например, използва кръв, взета от ангел, но не знае как да я филтрира. Имаше сме от бели, червени и сини телета. И със сигурност. Григорий даде царевичската кръв в неделима форма, поради което детето ужасно гадно, преди да се възстанови. Но ние имаме всичко. Това не е така. Ще се възползваме от правилните клетки. И като ги имаме, ще продължим работата, която започнах да върша. За вашите домакини. Скоро ще видим резултатите от нашия труд. Ще бъде 10 пъти по-забавно от това, което сте успели да направите. За господата, каза Ено. Ако късметът не те напусне. Освен Бога, никой няма да преобрази живо същество по начина, по който мога. Да, сър, каза мъжът. Може би така, съгласи се Ем. Това е вашият огромен успех. Но нека забравим за предишната слава. Въпрос дали можете да повторите постижението си. Или ще останете разочаровани, господа. Моите изследвания едва ли могат да ги разочароват, каза той. Годуин. Не бъди толкова уверен в себе си, отговори Ено. Да бъдеш разочарован като никой друг. Аз съм тук в името на, за да не ги взривите. Изведнъж вратата се отвори и Верлейн се изправи лице в лице. С мъж, чието лице беше бледо като креда, чието лице е изпъкна оранжево-червена коса. Верлейн се отдръпна и протегна ръка. Към пистолета, обаче, грабвайки нарушителя за якето, Годуин е остър. Издърпах го в стаята. Незабавно трансформиране в хищник, Ено погледна гневно ангелолога. Верлейн не можа да. Да не чувстваш собствената си грешка, показа глупостта. Лекар чувстваше, че някой е извън вратата, избра оптималната мит и хвана ловеца. Преди да може да започне. Годуин го бутна в клетката и затръшна вратата. След 10 години като ловец на ангели, Верлейн успя да изпита почти всички възможни ситуации. Видях много разновидности нападнали същества, знаех условията, необходими за живота на чудовища, и разбрах, че с нефилимите можете да се справите само с сила. Въпреки това, по време на времето, прекарано в служба на ангелологията, той никога не е трябвало да вижда подобна сцена. Отнеми няколко секунди, за да напълно осъзнаете какво сте видели. В самия център на стаята до двете хирургически маси близо Годвина и Хайнафт са свързани с близнаците Грегори. Живее или мъртвите, Верлейн не знаеше. И двамата са голи и приличат на трупове. Златните крила бяха скънати около телата, покривайки ги от гърдите. Доглезените си скрещо оперение. Пепел кожа отливка. Син. Мъртви ли са, помисли си Верлейн. Въпреки това, в този момент. Един от близнаците мигна с око и осъзна, че братята също са, те са част от експеримента, Ено и Годуин. Глас, извикан зад гърба на Верлейн.
Знаех, че идваш, каза Евангелин. Обръщайки се към звука, ангелологът е намерил. В противоположния ъгъл на клетката. Тя седеше с кръстосани крака, сгъната. Крила и удавяне в сенките. Имах чувството, че стоиш пред вратата. Но Годуин ме изпревари. Не мога да повярвам на очите си, каза Верлейн, който беше загубил подаръка си. Речи на радост и облегчение. Съгласен съм, трудно е да повярваш, отговори любимата му. С лека усмивка. Чувайки гласа на Евангелин, Верлейн усети света около себе си. Промени. Като беше около нея, той някак си започна всичко. Разбирам. За да разбера защо толкова често мислех за нея, защо отидох следвайте жената до края на света. Сърцето на ловеца биеше отчаяно, подтъкъпеше от челото ми и се търкаля по врата ми в струни. Анджелина го промени живот. Той не можеше да си представи бъдещето си без любимата си. Трябва да се измъкнем от тук, прошепна Верлейн, подъл трепереше. Ръката и кратко. Той се огледа наоколо, опитвайки се да забележи изхода от лабораторията. Безуспешно. Ловецът бутнал стената с рамото си, плексигласът не трепнал. За да се измъкнем от тук, ще трябва да бъдем като себе си. Худини. Няколко минути по-късно лабораторията беше разтърсена от силна експлозия. Мъжът се взираше в надигащия се облак от дим и прах. Най-накрая той, Бруно и Яна излязоха от пробив в далечната стена. Годуин също ги забелязаха. След секунда объркване, той грабна ключове, втурнаха се към клетката, отключиха и завлякоха пленника в издигането опушен хаос. Малко след като ангелът изчезна, прозвуча аларма. Влизайки в стаята, ловецът погледнал близнаците. Телата им бяха опожарен от експлозията. Нефилимите не помръднаха и това беше невъзможно. Те разбират дали са живи или мъртви. Във въздуха имаше отровна вуня. Изгаряне на пластмаса. Тя се смесва с сладък, като сироп. Аромата на плазмата, излъчван от телата на братята. Миризмата беше противен. Верлейн се опита да си проправи път през пушека. Намерете неуловимата Евангелия. Да бъдеш в средата хаоса царуваше, мъжът се опита да се възстанови. Той забеляза преди Годуин, но беше сам. Пленникът трябва да има избяга от ръцете си. В далечината нова серия от експлозии гръмна, повече от посилен от първия, и ангелологът разбра със зашеметяваща яснота, всичките са в ужасна опасност. Изведнъж на рамото му студената длан на любимата и кратко легна. Да вървим, прошепна тя. Верлейн хвана ръката и кратко и те побегнаха. След няколко минути Евангелин спря и каза, вървим по грешен начин. Откъде знаеш? Защото вече не усещам присъствието на ангели. Тя каза. По някакъв начин винаги усещам тяхната близост. Тук няма нефилим. Паноптикунът трябва да бъде от другата страна. Те се състезаваха в обратната посока. Бетонен под всеки разтърсих се за няколко секунди от друга серия експлозии. Звучите тонациите станаха по-силни и ангелологът осъзна, че приближават се към епицентъра на експлозиите. Коридорът ги вкара в червата на земята. Паноптикунът и когато бегълците се втурнаха покрай камерите от първо ниво, Верлейн забелязал, че всичките са празни и стените на мнозина са покрити. Пръски плазма, златният цвят на която се превърна в пепел, сив. Верлейн видя ангели да треперят от другата страна паноптикон, те изтичат до тунелите и се опитват да избягат. Затворници бяха зашеметени и объркани, оглеждайки се тревожно. Сякаш подозират, че са жертва на жесток експеримент. Близък събра се тълпа от Райфим. Крещейки на различни гласове, те изкуваха по стените с всичко, което дойде на ръка, метални скаваеми столове и тръби счупени от легла в клетките. Няколко гиборими скочиха от оградата на нивото на хората подолу, вдигнаха ги във въздуха и падна на бетонния пот. Дъното на рова беше покрито с кървави тела мъже и жени. Някои все още стенеха от болка, други вече изпаднал в безсъзнание или умял. След като преминаха през облак от дим, бегълците намериха метална стълба. Тя ги отведе до клетките на втората и третото ниво. Димът ставаше все по-дебел. В този хаос ориентирането и движението стават все по-трудни. Палмата на Хантър усети докосването на малката и ледена длан на Евангелина. Той изтисна плътно, сякаш се страхуваше, че спътникът може да изчезне. В дим. Заедно те се втурнаха към изхода на тунела, стъпвайки над телата. Паднали, потъпкани и усъкътени. Верлейн усети. Жената е обладана от нерешителност. На бетонен под флукви. Хората в униформи бяха в собствената си кръв, в ръцете на още няколко. Оръжията остават. Охранителите загинаха, когато се опитаха да блокират чудовищата са пътят към спасението. Огромна стоманена на врата на началото затваряне, бавно завъртане. Те се опитват да държат ангелите вътре, каза тя. Евангелина.
Верлин сложи ръка на устата и нос си, но дебел химикал димът все още влизаше в дробовете ми. Нова експлозия разпръсна шрапнел. През въздуха и в един момент паноптиконът беше потопен в тъмнина. Така че светлините са потушени, каза ангелологът. Въпреки че нямаше причина да го направи, той преживя увереност, че ядрените реактори по някакъв начин са свързани с източник на енергия, който захранва паноптикан. Дланта на ангела се изплъзна от ръката му. Той пристъпи напред, опитвам се да я намеря. Евангелин извика ловецът, но гласът му беше изгубен. В оглушителния шум, повдигнат от хилядите ангели около тях. Аз съм тук, над теб, отговори тя и той отбеляза на върха. Облак от ярка светлина. Верлин мигна, опитвайки се да види спътника да виси. Над главата му, като птица. Жената, изпълнена с чудната си целият купол на паноптикон е лек. На него му се струваше, че самото слънце изведнъж се спусна в тъмницата. Евангелин не може да принадлежи към нефилимите, потомци от всякакъв долен ангелски ранг или към иним. Това няма нищо общо с Анаким, Мара, Холубим. Или Гиборими. Заключението беше толкова просто, че дори беше изненадан. Че не съм дошъл при него порано. Едва сега, след като видя красотата истински чист ангел, можете да разберете каква е била благодатта лишен от нефилим. Трябва да намерим отключен тунел, извика той. Верлен. Ако ядрен реактор бъде унищожен, не можете да излезете от тук жив. Ако няма открит тунел, ще загинем. Може би има и друг изход, отговори тя. Евангелина. Мъжът погледна нагоре, опитвайки се да си представи себе си на място. Обичам и погледнете руините от височина. Тя беше под тавана на конструкцията. Не можеш да видиш нищо отгоре, попита той. Евангелин потъна по-ниско, а Верлейн без ни най-малко мислите се вкопчиха в нея. Тя летеше бързо и безразсъдно. На паноптикона, извисяващ се нагоре и надолу, сякаш плаващ в бурни морета. Верлейн се държеше за нея с цялата си сила, той изпита адреналин бързам. Още едно изкачване ми отне дъха. Исках гушкане поблизо до ангела, движете се във времето с тялото си, издигайте се с него по-високо и по-високо. В този момент имаше и други мисли и желания. Не беше. Нищо нямаше значение, докато любовникът беше там. До него. Ехото на нова експлозия премина през паноптикон, огнено вълната блокира пътя. Жената се спусна и рязко се изкачи. Верлин си взе дъх и освободи тялото на Евангелина. Извън контрол. Ловецът падна, опитвайки се напразно да се придържа към нещо солидно. Но преди да успее да изкрещи името и кратко, приятелят се появи сам. Гледайки с зелени очи, блестящи като слънцето, тялото, тя се втурна под нея и я взе. Верлейн е погледна с удивление. От жената дойде. Мъдро спокойствие, а за него, противно на факта, че тя е много повече посилен от ангелолог и току-що е спасил живота си. Възхитителна нежност. Благодаря ти, прошепна той, задължен съм ти. Не мога да те оставя да паднеш, каза тя. Те слязоха на земята и Верлейн започна да гледа. Спътник на фона на руините на паноптикон. В средата на облак от дим, с сгънати крила тя изглеждаше неразличима от мъжа. Вижте, попита той, сочейки в посока на тунела. Ще успеем ли да го преодолеем? Евангелин кимна. Отворен е и вероятно няма друг отворен тунел. Верлин сгръбчи длан толкова студена, колкото леда, и дръпна ангела. Към тунела. Гъстият отровен дим затруднява гледането напред. Трябва да побързаме, преди ходът да се срине. В края на пътеката светна златна светлина. С приближаването им тя стана посилна и накрая ослепителна светкавица. Преглътна мрака. Заслепена, Верлейн спря. Стена панаптикан, листове от полиран титан, закрепени заедно дебел в човешка глава, лъчът отразяваше. Светлината изглежда е проникнала въздухът, след като е образувал конус, е толкова силен и ярък, че ловецът не можах да разбера какво има пред него. Верлейн свали очилата си и постепенно зрението се върна към нормалното. Видял е създание, надарен с такава ослепителна красота, че е възможно няма съмнение, че този гост е дошъл на земята от небето. Верлин падна на земята, покривайки очите си с ръка, мигайки, падайки през болезнена слепота. Когато зрението му се върнало, видял едно небесно създание да стои. Близо до Евангелин. Въпреки огромните бели крила, в лицето архангелът беше нещо несложно, почти детинско. Жената погледна госта и обтегна цялото си тяло. Кой си ти, най-накрая попита тя. Знаете това много добре, отговори архангелът, изправяйки се. Огромни бели крила. И аз също чувствам кой си. Но все пак възнамерявам да се придържам към правилата, така че ще кажа името си. Ми казва се Лусиен. И въпреки, че това е просто формалност, защото знам, кой си ти, моля те, дай името си.
Евангелин стъпи пред ангела надясно и след това наляво. След това, с елегантно движение, тя разпери крилата си и играеше върху тях. Светлината, идваща от Лусиен. Комбинация от люлет и сребърни пера. Изглеждаше неустоим до белите крила на архангела. Сърце трескаво удря в гърдите на Верлейн, когато осъзнава тази красота, блясъкът и величието на ангела не бяха по-низши от чудното великолепие. Същество, което стои пред нея. През цялата си ангелологична кариера той никога не бе виждал такива чисти и възвишени същества. Ти си очарователен, отбеляза Лусиен с лека усмивка. И изключително. Продължавайки напред, той се поклони на жената. Трябваше да изчакам много години за нова среща с вас. Евангелин държеше погледа си към искрещото създание и Верлейн осъзна, че между двамата ангели се случва нещо, което той не може да разбере. Срещали ли сме се преди? Веднъж, когато беше бебе, те държах в ръцете си. Вие сте доведени от майка си. Познавате ли я? Попитала жената. Тогава ти беше толкова крехък и малък човек, че успях да те държа в ръцете си за момент, защото страхуваше се да не причини вреда. Не можех да си представя, че ти ще бъдеш такъв. Но защо? Попита Евангелин. Аз към теб. Чакам този момент от години, отговори Лусиен. Верлейн направи крачка напред и каза, като се обърна към нея. Трябва да излезем от тук без забавене. Дойдох тук, за да ви разкрия всичко, каза той. Лусиен. Но в сърцето си вече знаеш, че аз съм твой баща. Евангелия изпадна в мълчание. И тогава погледнах. На Верлейн, преди да може да се приготви, със страст и го целуна нежно, гушкайки цялото си тяло. Стъпка, каза тя, отдръпвайки се с нежно движение. От себе си като ловец. Трябва да излезеш от тук, да се качиш на повърхността, преди да е станало твърде късно. Девети кръг. Измяна. Челябинск, Русия, отваряйки очи, Верлейн осъзна, че лежи по средата на снежно поле, краят и ръбът на които не се виждаха. Не знаеше колко спи. Снегът наоколо беше отцветен с кръв негов, както разбираше. Мъж. Раната кърви по крака му и шевът на главата му се отвори. Изследвайки раната, той си спомни как е излязал от паноптикуна, в средата на димни пламъци, до рева на експлозии. Поглеждайки назад на страни затвор, ловецът видял на негово място само да се издига на небесата опушен стълб. Целият комплекс се срина. Ушите му уловиха звука, тих, но упорит рев, подобно на изрязването на насекомо. Автомобил с всякакъв терен си проправи път през снега. Когато се приближил, Верлейн видял, че кара нива. Това е Димитри. Яна скочи от задната седалка на колата, Бруно се наведе на вратата. Шефът очевидно е тежко ранен. След момичето и Димитри дойде непознат. След като поздрави ловеца, той се идентифицира като Азов и обясни, той стигна до настояването на вярата. Какво се случи там, попита Верлейн, разтърсвайки го. Със сняг в дрехите. Точно на какво разчиташе Годуин, отговори Дмитрий. Лицето му беше намазано със сажди, дрехите му на няколко места. Изгоря. Докторът остана ли долу, попита Верлейн. Кой знае, отговори мъжът. Сърцето на ангелолога падна. Годуин можеше да остане под руините, иначе можеше да бъде изоставен. И бъдете спасени. Можеше да бъде навсякъде. Какво ще кажете за ядрен реактор, попита ловецът. Предполага се, че е в състояние да издържи на подобни на повреда, каза Димитри, гледайки през рамо. На опушен стълб. Въпреки това, не бих препоръчал да останете тук. Поемайте рискове. Трябва да се измъкнем от тук. Бързо и далеч. Веднага. Но не можем да си тръгнем, отвърна Верлейн. Веднага. Ако забавим, отговори Димитри, сочейки към далечината, тогава ще се справим с тях. Беглец, затворници, ангели от всякакъв вид, пълни ландшафт. Верлейн се взираше в хаотичната тълпа, търсейки Евангелин. Изглеждаше, че тя не е никъде и навсякъде, а след това забеляза. Си. Държейки ръката на Лусиен, тя тръгна към тях от паноптикона. Когато небесни същества се приближиха, Верлейн видя в лицето на дъщеря си образа баща. Нежна скица на лицето и кратко, огромни очи, светлина около нея, всичко стана очевидно, че Евангелин и Лусиен са създадени. От едно и също етерно вещество. Ангелката трябва да се върне с нас, каза Верлейн. С всяка изминала секунда се чувствам все по-безпомощна. Не знам дали Лусиен ще я пусне, колебливо каза. Азов. Заедно изминахме хиляди километри. Знам силата му, но по-важното е, че знам колко е мека и благородна. Той винаги е тя се ръководи от най-добрите намерения. Евангелин, ако... Да вярваш, че това, което съм чувал за нея, никога няма да се разбунтува. Срещу баща си. И няма да ви позволи да го нараните.
Ако искаш да отнемеш приятелката си със себе си, това може да се направи само по един надежден начин. Азов извади епруветка от джоба си и я показа на Верлин. Този веднага тя си спомни, че Вера имаше голямо доверие в факта, че честарецът ще и кратко помогне да разбере албума на Распутин. Така че те са един вид. Те успяха да направят отвора. Верлин посегнал към кораба, но Азов го отстранил. И се отправиха към ангелите, викайки имената им с глас, пълен с отчаяна, разбираема надежда. Ловецът е тестван също толкова императивна нужда да се обадиш на любимата си, да убедиш тя се разделя с Лусиен. За изненада на Верлин, Азов привлече вниманието на Евангелина. Заедно с баща си, тя отишла да се срещне. Хората в Снежно поле. Кой си ти, попита тя, и какво искаш от нас? Поглеждайки кораба в ръката на Азов, Лусиен веднага разбра какво точно прави. Не се качвай, каза той, размахвайки крилата си и внимателно. Покриваш ти раменете на дъщеря си с тях. Извъждайки пластмасово-виолетово от джоба си, Азов го показа. Ангели. Това е за всички вас, каза той, това ще ви върне и всички вас. Подобен гръб. Обратно към какво, попита Евангелин. Имаш избор, отговори Азов. Не е нужно да си един от тях, каза Верлин. Направете крачка към Евангелия. Ако спра да бъда един от тях, каза тя, гледайки те. На Верлейн кой ще стана тогава? Човече, отговори Верлейн, като нас. Без да се отдалечава от ангелолога, тя каза. Не съм сигурен, че сега разбирам как можеш да бъдеш като теб. Твърде много неща се случиха. Промених се. Мога да ти помогна да станеш това, което си, ако мога. Каза Верлейн. Евангелин излезе от крилата на Лусиен и стъпи на снега, хрускащ под краката ми, се приближих до Азов и го взех от него. Отварата на Ной. Верлин буквално отгатна хода на мислите си, израз на лицето на любимата си се промени от страх към любопитство, а след това премина към решителност. Докосване на корка на съда с нукът, тя разговаряше от една страна на друга, разбърквайки течността. Тогава с бърз и решителен жест тя сложи виолетовото в джоба си, обръщайки се на място, тя се втурна обратно към баща си. Верлин се опита да се втурне след нея, но Дмитрий и Азов спря го и го издърпа през снега към колата. Седнете, извика Яна от седалката на шофьора, време е да тръгваме. Все още се съпротивлява, все още се опитва да стигне до там със сила преди Евангелина той забелязал, че се издига над реактора. Дебелият черен дим стана подебел. Тънък вой прониза въздуха, започва като вибрация, остра като пеене на цикади. Лятно часово избледня, след като няколко мига разтърсиха земята. За какво след това за секунда въздухът беше изпълнен с прах и пепел. И тогава започна изходът. От опушените черва на отворения кратер паднаха крилати същества, затъмняване на слънцето и самото небе. Сенките на ангелите затвориха горящия реактор. Магистрала М5, Сибир, Русия, Бруно се наведе към вратата на колата. Всяка вещица той се превърна в мъчение за него и Яна бързо закара колата. И решително гумите само от време на време се подхлъзваха по ледения път. На тундрата. Гледайки през прозореца, мъжът забелязал, че светът е започнал. Променям. Небето се превърна в пепел, после се превърна в лилаво. Те минаваха покрай селени, които гледаха в небесата с тревога, покрай стадата мъртви кози, лежащи в снега, покрай потоците, течащи с кръв, те преминаха падналите, увъглени гори. Увеличаване на скоростта, момичето се състезаваше по пътя опасно близо до ледената рама. Стадо стражи излезе от земята и приличаше на изплашените птици влязоха в небето. Светкавица премина през небето, тътен в ионизирана атмосфера, разкриваща скалата, която се появи напред гребен. Земята сякаш се облегна на уста си, цялото съзвездие пало от небето, искрящ с необичайно ярък огън. Луната стана голяма и кримсън. Дъждът се изливаше, капки от него, съскане, изгорени в снега. Черни дупки. Падналите ангели се разбунтуваха. Битката започна. Яна се забави. Бранена шепи сняг отстрани на пътя, Верлен. Върнах се в Бруно. Снегът се превърна в твърди мокри бучки. Ученик сложих бучка сняг по бузата му. Ангелологът се почувства възхитителен докосването на студа до изгорената кожа. Студът донесе облегчение. Бруно съзна, че трепери, въпреки че не можеше да разбере защо, от замръзване, от болка или от страх, растящ в гърдите. Някъде там, в горещ кратер близо до Челябинск, остана човекът, който започна всичко. Бруно затвори очи, опитвайки се да забрави. Това, което видя днес. Сред всички ужаси на деня са тези, които избягаха. От камерите на нефилимите, пазителите, които падат отгоре, експлозии в подземния затвор, нищо не може да за да се сравни с ужасната смърт, която Мерлин Годуин взе под ръка. Хайнафт. Бруно видя тази сцена отдалеч, видя Ено, като кобра,
Тя се издигна зад лекаря, обвичерните си крила около него. Докато кървав поток течеше. Когато приключила със случая, тя се отказала. Изсъдени до сухите останки в руините на лабораторията. Повечето ловци объркан от факта, че службата за наблюдение е сгрешила, но не си тръгна нито една част от тялото на жертвите им не е трофей. Завършен с Годуин тя обърна лицето си към Бруно, усмихната боядисана. С кръвта на устните си и той осъзна с истински ужас, че това е тя. Това се случи с жертвите от мъжки пол. И тогава осъзнах, че аз самият може да е в обувките на лекаря. Те се преместиха от местата си и Бруно се опита да раздели горелката. Болка в тялото и чисто директно движение на мислите. Въпреки болката, той трябва да запази здравия си разум, трябва да ръководи ума си. Мисли за бъдещето. Истинската битка те първа започва. Ако те ще бъде в състояние да избяга от Сибир жив и по време на шофиране е. Яна, все още имаше голям шанс това да се случи, до тогава битката все. Още беше там. Няма да излезе от началния етап. Предстоят най-големите предизвикателства. Скоро няма да има места за криене. Ще ни заведете в Санкт-Петербург непокътнати и запазване. Бруно попита Яна с едва доловим глас. Момичето не свали очи от пътя. Да предположим, че е така, каза тя, но ние ще да го направя тогава. Струйка от топяща се вода изтича по бузата на мъжа. Капка той се втурна надолу по врата си и падна на ръката си. Преди Бруно Верлейн каза, ще се борим с тях, ще се бием заедно и ще спечелим. Академия по ангелология, 14-ти арондисман, Париж, Великденска неделя. Верлейн седеше на дълга дъбова маса, слушайки далечното звънене на църковни камбани. Членовете на съвета могат да стигнат до всеки една минута и искаше да бъде готов за това. Ловецът запамети речта си 2 седмици. Той разбра, че въпреки склонността на членовете на съвета за консервативните решения, убеждаването им няма да бъде толкова трудно. Претърпяната вреда е достатъчна, за да се направи битката. Всички агенти се изпращат незабавно. Катастрофата отрови 1/3 територията на планетата. Пазачите останаха на свобода. Човечество ужасени, хората започнали да организират армии. Ангелолозите нямаха друг избор, освен да се бият. Вратата се отвори и имаше шумолене от стъпки. Членовете влязоха в залата съвет. Верлейн, Яна, Димитри, Азов и Бруно се изправиха, чакайки те ще седнат. Хващане на окото на чирака, Бруно отговори с уморена усмивка. Дори ако срещата е в тяхна полза. Няма нужда да се радвате, всеки вече знае, че е задължен. Беорете се, докато последното чудовище бъде унищожено. Един от съветниците, сива жена в кръгли очила, кимна. Верлейн и неговите съратници. Приятели, ангелолози, поканихме ви тук, за да попитате за помощта. Съветникът изкашля и погледна в очите на Верлейн. Чувстваше се тръпка от наслада. Имаше определено качество по нейния начин, чувство на безстрашие, което го е породило. Нашият съвет обсъжда настоящата ситуация в дългосрочен план. Наясно сме с опасностите от нашата ситуация. Ние също разбираме. Ние се борим за самото съществуване на нашия свят. Дълбоко въздъхна, тя продължи, също така, след много обсъждания, ние той реши да разпусне съвета. Очевидно е, че обществото навлиза в нова. Епоха на голямо унищожение, ужасни опасности и скърби. Но това е така, че си спомняме дългогодишните пророчества, разбираме близостта апокалипсис и вероятността тази година от болката да е дошла, за да можем да създадем нов и по-добър свят. Ето защо ние имате нужда от командир, човек, който познава напълно врага, който е способен на да видим хода и хода на цялата война. Разчитаме на неговата, те могат да бъдат намерени сред нашите елитни ловци. Усещайки външния вид на членовете на съвета, Верлейн изведнъж осъзна, те очакват от него доброволно решение. Бруно малко натисна го отзад, сякаш поиска отговор. Мъжът не е бил на усети подкрепата на шефа. И изведнъж осъзнах, какво трябва да се направи. Той ще излезе и ще ръководи армията. Разрушавам. Нефилим, смажете пазителите и доведете човечеството до победа. И по този начин той ще намери Евангелина. Той ще погледне в нея бледа. Зелени очи и това ще убие. Бележки. 1. Лейн. М. Лузински. 2. Авторът вероятно се позовава на Ишим, хуманоидът ангел. 3. Тук и по-нататък, този роман е продължение на романа Д. Трусони, ангелология. 4. Живот. 6-4-5. Савил Роу, улица Фемейфер, централен Лондон, е известен главно със своите ателиета и шивачи от най-висок клас. 6. Според популярните вярвания в западните страни, тя носи вярващи боядисани великденски яйца, понякога се нарича Петър Косматият опашка.
7 GLNFIDDICK, добре позната марка шотландски сингъл Малц Уиски. 8. Преводачът и редакторът напомнят на читателя, че действието в бъдеще ще се разгърне в измислен автор Русия, мръсна, пияна, почти изцяло разположена отвъд арктическия кръг, където дори Челябинск е в пояса на вечността вечна замръзналост. Така че не се изненадвайте от бягството на въображението на автора, особено след като работата като цяло е фантастична. 9. Богато и голямо американско семейство от Бостън, първоначално е била столица през 19 век. Търговия с Китай. 10. Грейс Кели, 1929-1982, известна американска актриса. От 1956 година е съпруга на принц Райния III от Монако, 10-та принцеса на Монако. 11. Дън Скот Джон, 1266-1308, средновековен богослов, философ и схоластик, францискански фриар. 12. Кървава неделя, събития от 9 януари, 1905 година в Санкт-Петербург, разпръсване на мирен марш на работниците от Санкт-Петербург на Зимния дворец, който имал за цел да предаде на цар Николай II колективна петиция за нуждите на работниците. 13. Стара Русия, ФР. 14. Това се отнася до спасителния полк на Негово Величество Куирасие, жълто, или царско-селски, Куирасирс. 15. Така че авторът. Распутин не е свещеник. 16. Бел епок, град Бел Пьолпюи, символ периода на европейската история между 1890 и 1914 година. Ранните десетилетия на Третата република, за Великобритания, царуването на крал Едуард VII. 17. Завод Кръстен на Дегтярев, град Ковров, област Владимир 18. Печатът на Бога на истината, латински. 19. Диоскориди от Педания, C40C90, римски лекар, гръцки порождение, фармаколог и натуралист, един на основателите на фармакогнозията и ботаника. 20. Грозни ангели, хеликоптерна ескадрила, HMH-362 на морската пехота на САЩ, създадена през 1952 година, организирана от участие във Виетнамската война. 21. В 4 часа и 14 минути. 22. Анагогичният и извисяващ, възвишен дух. 23. Стълбище от мечтата на Яков, свързваща земята и небето. И видях сън, ето, стълба стои на земята, а върхът и кратко докосва небето, и ето, Божиите ангели се възкачват и слизат върху него. И ето, Господ стои на него, той казва, аз съм Господ, Бог на Авраам, баща ви и Бог на Исаак. Земята, на която лъжеш, аз ще дам на теб и на потомството ти. И ще бъде твоето потомство, като пясъка на земята, и ще се разпространят в морето, и ще изток, север и до обяд, и те ще бъдат благословени в тебе и в семето. Твоите всички племена на земята. И ето, аз съм с вас, и ще те държа навсякъде, където и да отидете, и ще те върна на тая земя, защото няма да се откажа. Докато не направя това, което ти казах. Джейкъб се събуди от дрямката си и каза, наистина Господ присъства на това място, и аз. Не знаех. Ген 281216. 24. Метод за обработка на скъпоценен или полускъпоценен камък. В която придобива гладът и спъкнал полиран. Повърхността е безкрайна, за разлика от фасетното рязане.